31. Джулия доста се поизмъчи, докато разчете менюто и рецептите на Лин Уанчо. Въпреки че китайският език на династията Хан е най-разпространеният в света, има няколко различни диалекта, характерни за отделните региони. Майка я бе научила да чете, пише и говори на мандаринския, най-важният от тях, още в детството й. Джулия бе научила и най-разпространения от трите мандарински варианта, познат като пекински диалект. Тъй като Лин Уанчо беше отраснала в провинцията Цзянсу, тя пишеше и говореше друг вариант на мандаринския диалект, нанкинския. За щастие Джулия откри доста сходства между двата, така че щеше да се справи. Докато работеше край печката, тя държеше главата си наведена, за да не може някой наблизо да вижда лицето й. Двамата й помощници, помощник готвачът и момчето за миене на чинии и поддържане чистотата на камбуза, за сега не проявяваха признаци на подозрение. Те си вършеха своята работа и я заговаряха само във връзка с вечерята, без да се впускат в излишни разговори или клюки, научени от моряците. По едно време на Джулия и се стори, че пекарят я оглежда с особен поглед, но когато тя му каза да спре да я зяпа и да се съсредоточи в тавата си, той се засмя, пусна неприлична забележка и сведе поглед към работата си. Печките и врящите тенджери върху тях скоро превърнаха камбуза в същинска сауна. Джулия не помнеше някога от нея да са се стичали реки от пот. Тя пиеше чаша след чаша вода. Изрече на ум малка благодарствена молитва, когато помощник готвачът предложи лично да приготви зеленчуковата супа и пилешкото с кълнове от зелен фасул. Джулия пък се залови с приготовлението на печено свинско с макарони и пържено рис с скариди. Когато Сун Лиен Стар благополучно пусна котва в Сунгари, капитан Хунчан влезе в камбуза, за да закуси набързо с сусамени кифлички. После се върна на мостика, за да посрещне американските митнически и емиграционни служители. Беше погледнал Джулия право в лицето, но нищо не го накара да се усъмни, че това не е Линчо. Джулия се присъедини към другите членове на екипажа, подредени в редица, и подаде паспорта си на качилия се на борда емиграционен служител. Обикновено капитанът събираше всички паспорти, за да можеше всеки на кораба му да продължи да изпълнява задълженията си, но Сен беше особено стриктна с плавателните съдове, собственост на Киншан Маритайм, влизащи в пристанището. Служителят прегледа паспорта на Лин Уанчо, който Джулия бе открила в каютата на главната готвачка, без да я поглежда. Направи го много професионално, помисли си тя. Защото, ако я беше погледнал в лицето, вероятно щеше да я разпознае и да се издаде с мимика, колкото и мимолетна да беше тя. След като формалностите приключиха, всички слязоха да се приготвят за вечерята. Камбузът беше разположен между кают компанията и стола за моряците. Като главен готвач Джулия сервираше на офицерите, а помощниците й раздаваха храна на моряците. Тя изгаряше от нетърпение да преброди кораба, но докато не се нахранеха всички, тя трябваше да изпълнява ролята си, за да не събуди подозрение. Джулия мълчаливо поднасяше ястията, отскачаше до камбуза от време на време и отвръщаше с усмивка на всеки, който й правеше комплимент за храната и искаше допълнителна порция. Тя не се правеше на Лин Уанчо, тя беше Лин Уанчо. Никой не се вторачваше в нея, никой не я гледаше с подозрение, нито обръщаше внимание на незначителните разлики в маниерите и в говора й. За тях тя беше същата готвачка, която им приготвяше храната от нощта, когато Сун Лиен Стар потегли от Киндао. Тя прехвърляше в ума си точка по точка от мисията си. За сега нещата вървяха гладко, но оставаше едно много важно нещо. Ако на борда на кораба имаше 300 незаконни емигранти, как ги хранеха? Храната им със сигурност не се приготвяше в камбуза. Според менюто на Линчо, тя приготвяше порции само за 30 членния екипаж. Не й се вярваше да има друг камбуз на борда, където да се готви за пътниците. Тя провери складовите отсеци и шкафове и откри точното количество провизии, необходими за екипажа за пътуването му от Китай до Сунгари. Започна да се пита дали източникът от ЦРУ в Киндао не е объркал името на кораба и е подал грешна информация на Питър Харпър. Запазвайки спокойствие, тя влезе в малката канцелария на Линчо и се направи, че започва да подготвя менюто за следващия ден. Съгълчето на едното си око наблюдаваше как помощникът й прибира останалата храна в шкафа, а другото момче забърсваше масите, преди да се залови с миенето на чиниите и съдовете за готвене. След малко тя стана и най-непринудено мина през кают компанията и излезе в коридора. Остана доволна, че никой от двамата мъже в камбуза не обърна внимание на излизането й. Тя се качи по една вътрешна стълба, която я отведе на палубата под кормилната рубка и крилата на мостика. Големите кранове вече бяха готови да разтоварват контейнерите, подредени на товарните палуби. Погледна зад борда и видя как един пласкач буташе шлеп по край корпуса на контейнеровоза.
Доколкото успя да види, екипажът му се състоеше от китайци. През един люк на товарния отсек двама от тях започнаха да хвърлят издути от буклук пластмасови чували върху шлепа. Процедурата се извършваше под зоркото око на един полицейски служител от отдела за борба с наркотици, който проверяваше всеки чувал, преди да бъде хвърлен зад борда. Гледката по нищо не издаваше, че се върши нещо незаконно. Корабът бе претърсен от бреговата охрана, от митнически и емиграционни служители за незаконни чужденци и наркотици, но нищо нередно не бе открито. Контейнерите бяха пълни с стока, включваща дрехи, гумени и пластмасови обувки, детски играчки и игри, радио и телевизионни апарати, всички произведени от ефтина китайска работна ръка в ущърп на хилядите безработни американци. Тя се върна в камбуза и напълни една кошница с сусамени кифлички, които, както беше разбрала, капитан Хунчан много обичал. След това започна да обикаля из долните палуби на кораба, проверявайки и помещенията под водолинията. Повечето от моряците работеха горе, където разтоварваха контейнерите от кораба. Неколцината останали изразиха задоволство, когато им се предлагаше от кифличките. Тя подмина машинното отделение, напълно сигурна, че там не може да има скрити емигранти. Никой машинен инженер, който обичаше работата си, не би допуснал пътници в близост до скъпите му машини. В един момент я обхвана паника, когато се загуби в един дълъг отсек, където се държаха резервуарите с корабно гориво. Стресна се от един моряк, който се появи зад нея и я попита какво прави тук. Джулия се усмихна, предложи му кифлички и му каза, че тъй като днес е рожденият ден на капитана, той поискал всеки да го отпразнува. Обикновеният моряк, не виждайки причина да се усъмни в думите на главната корабна готвачка, си взе с благодарност шепа кифлички и се усмихна радостно. След безплодно търсене във всеки отсек на кораба, в който можеше да бъдат скрити и хранени голям брой пътници, и като не откри нищо подозрително, Джулия се върна на откритата дясна палуба. Застана доле едното ограждане, сякаш и се искаше да слезе на брега и като се увери, че наблизо няма никой, който да я чуе, пъхна малък приемник в ухото си и започна да говори в предавателя в пазвата си. Съжалявам, че трябва да го кажа, но корабът изглежда напълно чист. Проверих всяка палуба и не открих никакви следи от наличие на незаконни емигранти. Капитан Луис се обади веднага от борда на Уихокън. В безопасност ли сте? Да, бях приета безусловно. Искате ли да слезете от кораба? Още не. Ще ми се да се позавъртя тук още малко. Моля ви, дръжте ме в течение, каза Луис, и бъдете внимателна. Последните думи на Луис се чуха приглушено, тъй като въздухът изведнъж затрептя от тупкащ звук, последван от грохота на хеликоптера на Уихокън, който закръжи над кея. Джулия потисна порива си да му помаха. Остана нехайно надвесена над леерите, проследявайки с поглед летателната машина с безпристрастно любопитство. Вътрешно се зарадва при мисълта, че е наблюдавана от двама души от бреговата охрана на САЩ, които се явяваха като нейни ангели-пазители. Беше доволна, че мисията й свърши и в същото време я беше яд, че не успя да открие никаква престъпна дейност. Както изглеждаше, Киншан отново бе надхитрил всички. Но тя не можеше да се реши да напусне кораба така пораженчески. Трябваше да има отговор и Джулия бе твърдо решена да го открие. Тя заобиколи кърмата и слезе на долната палуба от към кея, за да вижда директно шлепа, който вече беше пълен до половината с пластмасови буклукчийски чували. Задържа се известно време, за да огледа добре шлепа и тласкача. В този момент капитанът на тласкача задейства огромните му двигатели, за да се оттласне от Сун Лиен Стар. Двата гребни винта започнаха да разпенват спокойната кафеникава вода. Джулия се изпълни с безпокойство. Нямаше никакви тълпи от емигранти, наблъскани при тежки условия на борда на Сун Лиен Стар, в това беше повече от сигурна. Но и не се съмняваше в правдивостта на агента от ЦРУ, който съобщаваше от Киндао. Киншан беше хитър клиент. Положително е изнамерил някакъв метод да измами най-добрите правителствени следователи в бранша. Нямаше трудни и бързи отговори. Ако имаше разрешение, може би то бе свързано с шлепа и тласкача, които се отдалечаваха от кораба. Почувства, че няма друг избор. Провалът отново и се присмиваше в лицето. Обхвана я огромен гняв. Тогава разбра, че трябва да действа. Един бърз поглед и подсказа, че вратата на трюма е затворена и наоколо не се виждаше никой от моряците, които работеха на борда на корпуса, който гледаше към водата срещу кея. Капитанът на тласкача стоеше зад штурвала, а на крилото на мостика друг член от екипажа изпълняваше ролята на наблюдател, докато трети стоеше на носа на шлепа и тримата гледаха право напред. Никой не се обръщаше назад. Докато тласкачът минаваше покрай нея, тя огледа кърмовата му палуба. Имаше едно дълго въже, навито зад комина.
Прецени разстоянието до там на около 3 метра и се покатери по леерното ограждане. Нямаше време да се свързва с Луис и да му обясни какво смята да прави. Всяко колебание бе прогонено, той като Джулия беше човек на бързите решения. Тя си пое дълбоко въздух и скочи. Скокът на Джулия бе видян, но не от някой от екипажа на Сун Лиен Стар, а от пит от борда на Марин Денизен, закотвен край входа на пристанището. През последния един час той седеше на капитанския стол, без да обръща внимание на слънцето и нарукващия от време на време дъжд, и наблюдаваше внимателно през бинокъл дейността, която се извършваше край контейнера воза. Най-много го интересуваха шлепът и тласкачът. Напрегна поглед, когато видя как буклукът, събиран по време на дългото пътуване от Китай до тук, биваше внимателно връзван в чували, които се пускаха от един люк в корпуса на кораба до шлепа. Когато и последният чувал бе хвърлен зад борда и люкът бе затворен, Пит реши да прехвърли вниманието си към контейнерите, свалени от крановете на пристена. Но точно тогава най-неочаквано видя как една фигура се покатерва по леерите, обточващи горната палуба, и се хвърля върху покрива на тласкача. Какво беше това? Извика той. Рудиган, който стоеше до Пит, се закова на място. Нещо интересно ли видя? Някой току-що скочи от кораба върху влекача. Сигурно е някой от екипажа. Приличаше на корабния готвач, отвърна Пит, без да измества бинокъла от влекача. Дано не се е наранил, отбеляза Гън. Мисля, че едно навито въже пое удара. Не личи да се е наранил. Откри ли нещо, което да те кара да мислиш, че има някакъв подводен съд, който може да се свали от кораба и да бъде закаран под шлепа? Нищо, призна Пит. После матово зелените очи се напрегнаха и в тях заблестяха мънички искри. Но всичко това може да се промени в следващите 48 часа. 32. Малката реактивна лодка на Марин Денизен препускаше по вътрешния воден път и когато навлезе в крайбрежните води на Морган Сити, намали ход. Градът беше защитен от преливането на реката с бетонни диги, високи 2,5 метра и с 6 метрова стена, гледаща към Мексиканския залив. Два магистрални моста и един железопътен се простираха над река Ачафалая в Морган Сити и белите светлини на фаровете и червените задни светлини на разминаващите се автомобили, приличаха на маниста, изплъзващи се между пръстите на жена. Светлините на сградите се отразяваха във водата и затрептяваха в дирите, оставени от минаващите кораби. С населението си от 15 000 души Морган Сити минава за най-голямата община в Енорията Сейнт Мери в Луизиана. Административните териториални деления се наричат Енори, вместо окръзи, както е в другите щати. Градът гледа на запад към широк залив на река Ачафалая, наречен Беруик. На юг тече Байобьов, която обточва града като широк ров и се влива в езерото Палорд. Морган Сити е единственият град на бреговете на Ачафалая и е разположен ниско, което го прави уязвим към наводнения и изключително високи приливи, особено по време на ураганни бури, но жителите му никога не си правят труда да поглеждат на юг към залива за задаващи се заплашителни облаци. Калифорния имаше своите земетресения, Канзас – своите торнада, а Монтана – снежните виелици, така че, защо да се безпокоим, беше преобладаващото заключение. Общината е малко по-урбанизирана от повечето други градове в мочурливата местност на Луизиана. Тя функционира едновременно като пристанище, източник на прехрана за рибарите, седалище на нефтени компании и корабостроителни дружества и въпреки това има аромата на речен град като онези по край реките Мисури и Охайо, повечето от чието сгради са обърнати с лице към водата. Мина върволица от риболовни кораби. С остри носове, високи прави бордове и каюти в предната част и мачти и мрежи с пръти на кърмата, те се насочваха към дълбоките води на залива. Корабите, които плаваха в плитки води, имаха плоски дъна за по-малко газене, по-ниски бордове, заоблени носове и с мачти в предната част, а каютите се намираха на кърмата. И двата типа бяха предназначени за лов на скариди. Малките ветроходи за стриди спадаха към друга категория. Те нямаха мачти, тъй като работеха предимно по вътрешните водни канали. Реактивната лодка на Нюма подмина един такъв. Палубите му едва се подаваха над водата и бяха запълнени с малки планини от стриди с черупките, достигащи височина от 1,5 до 2. Къде искаш да те сваля? Попита Гън, който стоеше зад штурвала на малката моторница. Ами не виждам по-подходящо място от най-близката крайбрежна кръчма да се запозная с местните хора, отвърна Пит. Джордино посочи към несиметрично разположените дървени постройки край кея. Неонова реклама на покрива на една от тях обявяваше. Рибарски кей на Чарли, морски деликатеси и алкохол. Май това там ще е нашето място. Вероятно в съседните постройки рибарите стоварват улова си и го опаковат, отбеляза Пит. По-добро място да се пита за необичайни неща по реката, здраве му кажи.
Гън намали скоростта на моторницата, за да я преведе между малка флотилия от траулери и спря в подножието на дървена стълба. Успех! Пожела той с усмивка на качващите се на кея Пит и Джордино. И да пишете. Ще поддържаме връзка, увери го Пит. Гън помаха с ръка, оттласна от кея и обърна малката реактивна лодка обратно по течението към Марин Денизен. Кея двунеше на риба, миризмата се усилваше още повече от нощната влага. Джордино посочи с брадичка към купчина стридени черупки, която стигаше почти до покрива на крайбрежната кръчма. Една бира Дикси и дозина сочни стриди ще ми дойдат повече от добре в момента, подхвърли той с радостно предчувствие. Басловя, че и супата им от бамя ще е от световна класа. Влизането през вратите на кръчмата Рибен Кей на Чарли беше все едно да се върнеш назад във времето. Старата климатична инсталация отдавна бе загубила битката с човешка пот и цигарен дим. Дъсченият пот беше протрит от рибарски ботуши и обгорен от стотици фасове. Масите, направени от капаци на люкове на стари кораби и лакирани, също показваха своя дял от угарки. Грохналите капитански столове бяха снаждани и лепени след дългогодишни сбивания в бара. Окачени по стените, ръждясали метални табели рекламираха всичко, от Джинджер Ейланд Би до Иски Олд Саут. Те до една бяха безразборно надупчени от куршуми от минало или днешно време. Никъде нямаше реклами на съвременна бира. Полиците зад барплота, отрупани с близо 100 различни видове алкохолни напитки, някои от които местно производство, изглеждаха така, сякаш са били безразборно заковани за стената от времето на гражданската война. Барплотът беше направен от палубата на отдавна изоставен риболовен кораб и плачеше за набиването на не една тълпи в него. Клиентелата представляваше смесица от рибари, местни работници в кораборемонтните и строителните работилници и работници на нефтените сонди недалеч от брега, груби, отрудени хора. Тук беше земята на каджуните и неколцина разговаряха на френски език. Две големи кучета дремеха кротко под една свободна маса. Най-малко 30 мъже изпълваха бара, жена не се виждаше никъде, дори и като барманка. Всички питиета се сервираха от бармана. Чаши за бирата не се даваха, получаваш я или в шише, или в консерва. Единствено твърдият алкохол заслужаваше пукната и нащърбена чаша. Един келнер с вида на борец, който излиза всеки четвъртък на местната арена, сервираше храната. Какво мислиш? Обърна се Пит към Джордино. Сега вече знам къде отиват да умират старите хлебарки. Само не забравяй да се усмихваш и да се обръщаш с господине към всеки го от тези мъжаги, който те попита колко е часът. Това е последното място, където бих започнал да се бия, съгласи се Джордино. Добре, че не сме облечени като туристи, слезли от туристически кораб, отбеляза Пит, оглеждайки кърпените и мръсни дрехи, с които екипажът на Марин Денизен беше снабдил Джордино и него. Той беше убеден, че по миризмата на чисто в кръчмата ще разберат, че не са тукашни. Знаех си аз, че не биваше да се къпя последния месец, вметна иронично Джордино. Пит се поклони и посочи към една свободна маса. Ще вечеряме ли? И още как? Джордино му отвърна с поклон и издърпа един от столовете, за да седне. След като минаха 20 минути, без да бъдат обслужени, Джордино се прозя и рече. Изглежда, че келнерът добре е заучил техниката да се прави, че не забелязва масата ни. Майте чу, защото идва, усмихна се Пит. Келнерът беше облечен с джинси и фланелка с щампа, изобразяваща младо дългорого добиче, спускащо се на ски по кафяв хълм, и с надпис «Ако Бог е искал тексасците да карат ски, щеше да направи кравешките лайнабели». «Ще искате ли нещо от кухнята?» Попита той с изненадващо висок глас. «За мен дозина скариди и бира Дикси», каза Джордино. «Имате ги», отвърна сервитьорът. «А за вас?» «Една купа от знаменитата ви супа от бамя». Мъжът се усмихна. Не знаех, че е знаменита, ама наистина е вкусна. Нещо за пиене? Имате ли текила? Разбира се. Тук идват много рибари от Централна Америка. Сервитьорът се обърна и закрачи към кухнята, но преди това ги погледна и рече. Веднага се връщам. Надявам се да не се мисли, че Арнолд Шварценегер да минава с кола през стена, смънка Джордино. Отпусни се, каза му Пит, наслаждавай се на местния колорит, на посетителите, на задименото обкръжение. Не е лошо да се възползвам от застоялия въздух и да го подсиля още повече, рече Джордино и запали една от екзотичните си пури. Пит огледа помещението, търсейки да открие подходящ човек, от който да изкопчи информация. Загледа се в една група мъже от сондовата кула, които бяха наобиколили единия край на барплота и играеха на залагания. Те бяха добра възможност, но не изглеждаха предразположени към непознати. Започна да съсредоточава вниманието си в рибарите. Неколцина от тях седяха около 2-3 събрани маси и играеха покер.
един по-възрастен мъж, около 65 години, както прецени Пит, беше яхнал стол и следеше играта, без да взима участие. Приличаше на саможивец, но в синьо-зелените му очи проблясваха весели и дружелюбни пламъчета. Имаше силно прошарена коса и мустаци, които се съединяваха с брада, закриваща цялата долна челюст. Той наблюдаваше как другите подхвърлят парите си на масата като психолог, който изучава поведението на лабораторни мишки. Сервитьорът донесе питиетата, но без табла, в едната ръка стъклена чаша, в другата шише. Пит го погледна и попита. Каква марка е текилата? Мисля, че е Панчо Вила. Доколкото познавам видовете текила, Панчо Вила е в пластмасови шишета. Сервитьорът изкриви устни, сякаш се опитваше да изрови от паметта си нещо видяно преди много години. После лицето му светна. А, да, прав сте. Наистина е в пластмасови шишета. Чудесно лекарство за неразположението ви. В момента нямам никакво неразположение, рече Пит. Джордино се захили самодоволно. Колко утайка лежи на дъното на тази бутилка и колко струва тя? Докато работехме над проекта Златото на инките в пустинята Сонорен, си купих бутилка за $1.67, вметна Пит. Дали не е опасна за пиене? Пит вдигна чашата си на светлината, преди да отпие солидна глътка. После закачливо събра очи и рече. Като всяко пристанище по време на буря. Сервитьорът се върна от кухнята с стридите за Джордино и супата за Пит. Като основно ядене двамата си поръчаха джамбалая звезда и морски вълк. Стридите от мексиканския залив бяха толкова големи, че Джордино трябваше да ги реже като пържола. А супата от бамя спокойно можеше да задоволи глада на лъв. След като натъпкаха стомасите си, омитайки огромното плато с джамбалая, те си поръчаха по още едно от питиетата си, отпуснаха се на столовете и охлабиха коланите си. Звезда креолско ядене от стриди, скариди и пиле или шунка, задушени с ориз. Бъпехре, по време на вечерята Пит почти не откъсваше поглед от мъжа, наблюдаващ покерджиите. Кой е онзи възрастен човек там, дето е възседнал стола? Попита той сервитьора. Познавам го от някъде, но не мога да се сети откъде. Погледът на сервитьора пробяга по край бара и спря върху въпросния мъж. А, той ли? Той притежава риболовна флотилия. Излиза предимно за раци и скариди. Има също така и развъдник за морски вълк. По вида му не личи, но е заможен човек. А дали дава лодки под наем? Това не знам. Ще трябва да питате него. Пит се обърна към Джордино. Защо не се разходиш до бара да провериш дали можеш да научиш къде хвърлят отпадъците си влекачите на Киншан Маритайм? А ти? Аз ще поразпитам за драги Рането по горното течение на реката. Джордино кимна мълчаливо и стана от стола. Не след дълго той вече разсмиваше неколци на рибари, като им разказваше случки от риболовните си дни край Калифорния. Пит се приближи до възрастния човек и застана до него. Извинете, господине, мога ли да поговоря с вас? Синьо-зелените очи на сивокосия мъж бавно огледаха Пит от колана до черната му къдрава коса. После той кимна, стана от стола и направи знак на Пит да отидат в едно сепаре в ъгъла на бара. След като се настани и си поръча бира, рибарят заговори. С какво мога да ви услужа, господин? Пит. Господин Пит, вие не сте от този блатист район. Не, аз работя в Националната агенция за подводни и морски изследвания във Вашингтон. И правите морски изследвания тук. Този път не, отвърна Пит. Колегите ми и аз сътрудничим на емиграционната служба, която се опитва да спре незаконното вкарване на чужденци в страната. Възрастният мъж извади загасена пура от джоба на вехтия си анорак и я запали. Как мога да ви помогна аз? Бих искал да наема лодка, за да проуча изкупните работи нагоре по реката. Канала, прокопан от Киншан Маритайм, за извличане на земен насип за сунгарили, прекъсна го осведоменият рибар. Точно той. Няма много за проучване освен един голям ров на мястото на загадъчното блатисто разклонение. Сега хората го наричат загадъчния канал. Не мога да повярвам, че е било необходимо такова голямо количество насип за строежа на пристанището, отбеляза Пит. Изкопаната кал от канала, която не се е използвала за насип, беше натоварена на шлепове и изхвърлена в залива, поясни рибарят. Там наблизо има ли селище? Имаше един град, наречен Калзас, разположен в края на мочурливата местност, недалече от река Мисисипи. Но вече го няма. Калзас не съществува. Попита Пит. Китайците заявиха, че направили услуга на жителите на града, като им били осигурили достъп по вода до Ачафалая. Истината обаче е, че те подкупиха собствениците на земя. Платиха им 3 пъти повече от действителната стойност на земите им и от всичко остана един призрачен град. Другото бе изхвърлено с булдозери в мочурището. Пит изглеждаше объркан.
Тогава каква е била целта да се прокопае канал с задънен край, когато те са могли да си набавят насип от някъде другаде в долината Ачафалая? Всички по поречието на реката също се чудят, отвърна възрастният рибар. Проблемът е, че онези мои приятели, които от 30 години ловяха риба в блатистото разклонение на реката, вече не са добре дошли там. Китайците опънаха верига над новия канал и вече не разрешават достъп за рибарите, нито за ловците. А те използват ли канала за плаване на шлепове? Рибарят поклати глава. Ако си мислите, че вкарват незаконно чужденци по канала, грешите. Единствените влекачи и шлепове, които плават от Сунгари, свиват на северо-запад по блатистото разклонение теч и спират до един кей край една стара изоставена фабрика за захар на около 16 км от Морган Сити. Киншан Маритайм я купи, когато започна строежа на Сунгари. Железопътната линия, минаваща по край фабриката, бе възстановена от китайците. И на къде води тя? Свързва се с главната южно-тихоокеанска линия. Калните води започваха да се избистрят. Пит не каза нищо в продължение на няколко минути. Загледан в пространството, той си спомни за дирата след Сун Лиен Стар, която бе наблюдавал. Тя изглеждаше някак необикновена, но ясно очертана под разпенената водна повърхност, което не е нормално за основната корпусна конструкция на товарен кораб. Беше му се сторило, че корпусът или измества повече вода, отколкото предвидената според конструкцията, или имаше втори, външен корпус. Започна да си представя в съзнанието отделен плавателен съд, може би подводен, който е закрепен за кила на контейнеровоза. Накрая попита, има ли име този кей? На времето се наричаше Бартоломо, на името на човека, който построил фабриката през 1909. За да стигна достатъчно близо до кея Бартоломо и да го проуча, без да събуждам подозрение, ще трябва да наема някаква рибарска лодка. Старият рибар погледна Пит, свира мене и се усмихна. Аз бих използвал нещо по-добро. На вас и колегата ви трябва шантибот. Шантибот ли? Какво представлява? Някои ги наричат плаващи палатки. Хората ги използват да се разхождат с тях нагоре-надолу, да пускат котва в блатистите разклонения на реката край градовете или фермите и да потеглят отново. Често ги оставят на някое място задълго и ги използват като къщички за отдих. Малко са вече хората, които живеят в тях постоянно. Сигурно са нещо като голяма лодка, приспособена за живеене. Само че обикновено такава лодка се движи на собствен ход, поясни брадатият рибар. Аз имам лодка, в която може да се живее и има добър двигател, монтиран в корпуса й. Ваша е, ако решите, че ще ви послужи. И тъй като смятате да я използвате за доброто на страната, ще ви я дам безплатно. Стига само да ми я върнете в състоянието, в което ще я получите. Мисля, че човекът ни прави предложение, което не бива да отхвърляме, вметна Джордино, който междувременно беше напуснал компанията си и слушаше разговора. Благодарим ви, рече чисто сърдечно Пит. Приемаме. Ще намерите шантибота на около километър и половина нагоре по Ачафалая, на левия бряг, завързана за пристен, на който пише пристенът на Уилър. До него има малка кораборемонтна работилница и бакалия, чието собственик е стар мой приятел и съсед и се казва Дък Уилър. Можете да си купите провизии от него. Аз пък ще се погрижа да заредя лодката с гориво. Ако някой вземе да ви разпитва, просто кажете, че сте приятели на Байукит. Така ме наричат хората тук. С изключение на друг мой стар приятел, с когото ходим на риба, Том Стрейт, бармена. Той продължава да ме нарича с истинското ми име. Двигателят мощен ли е достатъчно, за да се движи срещу течението на реката? Попита наивно Пит. Мисля, че лодката ще ви свърши работа. Пит и Джордино се въодушевиха и благодариха на стария рибар за съдействието му. Ще върнем лодката ви във вида, в който ще я вземем, обеща Пит. Джордино се пресегна и се ръкува с стареца. Когато заговори, в гласа му прозвуча нехарактерно за него умиление. Мисля, че никога няма да узнаете колко хора ще спечелят от вашата любезност. Рибарят поглади брадата си и махна с ръка. Радвам се, че мога да помогна. Желая ви успех, момчета. Незаконният бизнес, особено с човешки същества, е гнусен начин за печелене на пари. Той проследи с поглед Пит и Джордино, които напуснаха рибен кей на Чарли и потънаха в нощта. Той остана на мястото си и довърши бирата си. Денят му беше дълъг и той се чувстваше уморен. Научи ли нещо на бара? Поинтересува се Пит, когато двамата продължиха по една алея към оживена улица. Тукашните хора не са настроени приятелски към Киншан Маритайм, отвърна Джордино. Китайците отказвали да използват труда им или корабните им дружества. Целият трафик от шлепове и влекачи от Сунгари се осъществява с китайски плавателни съдове и екипажи, които живеят на пристанището и изобщо не стъпват в Морган Сити.
Сред местните жители се натрупва гняв, който вероятно много скоро ще избухне в малка война, ако Киншан не започне да проявява уважение към жителите на Енорията Сейнт Мери. Съмнявам се Шан да има афинитет към сприятеляване с селяни, изсмя се Пит. Какъв е планът ни? Първо, трябва да си намерим легло с включена закуска. После, щом изгрее слънцето, се качваме на Шантибота, тръгваме нагоре по реката и започваме да проучваме внимателно водния канал, водещ за никъде. А Бартоломо, не си ли любопитен да видиш дали именно там не стоварват човешкия си товар шлеповете? Любопитен, да, но безразсъден, не. Ние няма да спазваме срокове. Ще огледаме Бартоломо, след като проучим канала. Ако искаш да проведем подводно проучване, ще ни е нужна водолазна екипировка, отбеляза Джордино. Веднъж установим ли се, ще се обадя на Руди да ни донесе по един комплект. Ами Бартоломо, ако установим, че старата захарна фабрика е разпределително депо за незаконно вкараните чужденци, тогава какво? Тогава ще прехвърлим досадната работа по провеждане на внезапна проверка на агентите от Сен, но едва след като направим удоволствието на адмирал Сандекър лично да съобщи на Питър Харпър, че Нюма е разкрила още една от непозволените операции на Киншан без чужда помощ. По-моему това се казва поетична справедливост. Пит се усмихна на приятеля си. Сега идва трудната част. Каква трудна част? Трябва да намерим такси. Докато стояха на тротуара, Джордино обърна глава и погледна през рамо към кръчмата. Не ти ли се стори познат старият рибар? Сега, като ме попита, наистина ми се стори познат. Така и не го попитахме как му е името. Следващия път, като се видим, ще го питаме дали не сме се срещали някъде, отвърна Пит. В кръчмата на Чарли старият рибар погледна към бара, когато барманът се провикна към него. Ей, Къслър, още една бира? Защо не? Кимна старият човек. Още една халба, преди да поема по пътя си, няма да ми навреди. 33. Ето го и нашия далечен от дома ни дом, подметна Джордино, като видя Шантибота, който двамата спир бяха наели от възрастния рибар. Колкото клозет в селски двор в Северна Дакота. Може да не е луксозен, но пък е функционален, рече Пит, докато плащаше на шофьора на таксито и оглеждаше старовремската лодка, завързана в края на разнебитен, хлътнал кей, издаден от речния бряг върху подгизнали дървени пилони. Край нея няколко алуминиеви рибарски лодки се поклащаха в зелената вода, по извън бордовите им двигатели се виждаха петна от ръжда и грес от дълга и непрекъсната употреба. Сурови условия на живот. Изпъшка Джордино от тежестта на подводната екипировка, която вадеше от багажника на таксито. Без парно, без климатична инсталация. Обзалагам се, че в това корито няма и течаща вода, нито ток за осветление или за телевизор. За какво ти е течаща вода? Можеш да се къпеш в реката. Ами за туалетната. Използвай въображението си, усмихна се Пит. Джордино посочи малка антена на покрива. Радар. Смънка той смаян. Той имал радар. Корпусът на Шантибота беше широк и плосък, като на малък шлеп. Черната боя беше силно надраскана от стотиците търкания до пилоните на кея и до други лодки, но тази част от дъното й, която се виждаше под водолинията, беше чиста от морско обрастване. Квадратната постройка с прозорци и врати, която представляваше къщичката, се издигаше на малко над 2 метра. Избелелите от времето сини стени бяха почти наравно с бордовете на корпуса. Малка веранда с навес на носа се перчеше с градински столове. Над нея, разположен в средата на покрива на къщичката, сякаш добавена в последния момент, се виждаше ниска постройка, наподобяваща команден мостик, която служеше като тавански прозорец и малка лоцманска кабина. На покрива лежеше къс скив с гребла, завързани наопаки. От задния край на къщата излизаше черен кюнец на тумбеста печка с дърва. Джордино заклати тъжно глава. Спал съм на автобусна седалка, която е била далеч по-удобна. Ритни ме, когато пак започна да се оплаквам от мотелската си стая. О, имай малко вяра, престани да хленчиш. Повтаряй си, че всичко това не ни струва нищо. Трябва да призная, че то никак не е маловажно. Пит поведе вечно мрънкащия Джордино към лодката. Иди да качиш екипировките ни и изпробвай двигателя. Аз ще прескоча до бакалията да купя провизии. Не мога да чакам да видя нашия мотив действие, пак измърмори Джордино. Пит мина по дъсчена пътека през двора на ремонтна работилница, водеща надолу към реката. Един работник полагаше нов пласт, противообрастваща боя върху кила и корпуса на дървена рибарска лодка, поставена в шейна върху релси. В съседство Пит стигна до дървена постройка с табела, на която пишеше «Пристанът на Уилър». Дълга веранда обточваше постройката, която се издигаше от земята върху редица от къси колове. Стените бяха боядисани в ярко-зелено, капаците на прозорците – в жълто.
Когато влезе вътре, Пит се изуми, че толкова много стока е вместена в такова малко пространство. Корабните резервни части заемаха единия край на магазина, а риболовните и ловджийски принадлежности – другия. Средата беше отредена за хранителните стоки. До едната стена имаше голям хладилник, натъпкан с 5 пъти повече бира, отколкото с безалкохолни напитки и млечни произведения. Пит взе една кошница и набърза рука я напълни с продукти, които щяха да стигнат за него и Джордино най-малко за 3-4 дни. Като повечето мъже сигурно купи много повече, отколкото можеше да изяде. След като постави препълнената кошница на плота до касата, той се представи на едрия собственик на магазина, който подреждаше консерви. Господин Уилър, казвам се Дърк Пит. С един мой приятел взехме назаем шантибота на Баюкит. Уилър прекара пръст по мустаците си и му подаде ръка. Очаквах ви. Кит каза, че ще дойдете тази сутрин. Той е готов за плаване, резервуарът за гориво е пълен, акумулаторът е зареден и има достатъчно резервно гориво. Благодаря ви за старанието. Ще се върнем след няколко дни. Разбрах, че отивате до канала, който прокопаха китайците. Пит кимна. Мълвата бързо се разнася. Имате ли навигационни карти на реката? Попита Уилър. Надявах се вие да ме снабдите. Уилър се обърна и провери етикетите, залепени на един шкаф с отделения, откъдето стърчаха навити навигационни карти на местните водни пътища и топографски карти на заобикалящите ги мочурища. Той извади няколко и ги разгъна върху плота. Това е карта за дълбочините на реката, а ето и няколко топографски карти на долината на Ачафалая. Една от тях изобразява района около канала. Много ми помогнахте, господин Уилър, каза Пит. Благодаря ви. Предполагам, знаете, че китайците няма да ви допуснат да минете по канала. Преградили са го с верига. Няма ли друг път, по който да влезем? Поинтересува се Пит. О, да, най-малко два. Уилър взе един молив и започна да отбелязва знаци върху картата. Може да поемете или по разклонението Хукър, или по Мортимър. И двете текат успоредно на канала и се вливат на около 12 км от Ачафалая. Но по Хукър е по-лесно да плавате с лодката. А дали Киншан Маритайм притежава земята около разклонението Хукър? Уилър поклати глава. Техните граници се простират едва на 100 метра от двете страни на канала. Какво ще стане, ако минем през бариерата? Местните рибари и ловджии се промъкват от време на време, но в повечето случаи са залавени и пропъждани от цяла армия въоръжени китайци, които охраняват канала. Значи охраната е силна, отбеляза Пит. Но само през деня. Ако опитате да влезете потъмно, можете да видите каквото ви трябва, тъй като следващите две нощи ще има все още четвърт луна, и да се измъкнете, преди да са ви усетили. Някой да е казвал, че е видял нещо странно по канала и около него? Не, никой. Дори всички се чудят какво толкова пазят, те не дават да се припари до там. Има ли движение на кораби или шлепове по канала? Не, поклати глава Уилър. Веригата е неподвижна и не може да се свали, освен ако не бъде взривена. Каналът има ли име? Известен е като загадъчното разклонение, отвърна замислен Уилър. А беше много красиво разклонение, преди да го разширят. Наоколо имаше много сърни, диви патици и алигатори за ловуване, видове риба. Загадъчното разклонение беше същински рай за спортуване. Сега всичко отиде по дяволите, а до малкото, което остана, няма вече достъп. Надявам се с приятеля ми да открием някои отговори в следващите 48 часа, каза Пит, докато прехвърляше продуктите от кошницата в един кашон, който му предложи Уилър. Собственикът на пристана за лодки написа няколко цифри в единия край на една от навигационните карти. Ако ви се случи нещо, обадете ми се на клетъчния телефон. Ще се погрижа да получите помощ, възможно най-бързо. Пит беше трогнат от дружелюбните и будни хора в Южна Луизиана и от тяхната отзивчивост. Той благодари на Уилър, взе кашона с провизиите и се запъти обратно към шантибота. Когато стъпи на верандата, завари Джордино да стои на вратата и да клати глава от почуда. Няма да повярваш какво ще видиш вътре, рече той. По-лошо, отколкото очакваше ли? Напротив, вътре е чисто и спартански подредено. Само двигателят и пътникът малко ме стряскат. Какъв пътник? Джордино му подаде бележка, която бе намерил на вратата. В нея пишеше. Господин Пит и господин Джордино, тъй като искахте да приличате на местни жители по време на риболова ви, помислих си, че трябва да си имате и компания. Затова ви давам и Ромбърг, та да подсилите вида си на речни хора. Той ще яде всякаква риба, която му подхвърлите. Успех! Баюкит! Кой е той Ромбърг? Попита Пит.
Джордино се дръпна от рамката на вратата и безмълвно посочи навътре в помещението, където лежеше по гръб чисто кръвна хрътка, звирнати нагоре лапи, с уши, проснати от двете му страни и с полуизплезен език. Да не е мъртво. Ами можеше и да бъде след огромния ентусиазъм, който изрази, като ме видя, отвърна Джордино. От тогава не е мигнало, не е помръднало. А на двигателя какво му е? Ела само да го видиш. Джордино го поведе през единственото помещение, което представляваше едновременно дневна, спалня и кухня, към капак на пода. Той вдигна капака и посочи надолу в компактното машинно отделение на дъното на корпуса. Форд 1070 кубически сантиметра, 5 римско 8. Въз старичък, но доста добър. Вероятно е с най-малко 400 конски сили. Ако не и 425, предположи Пит, оглеждайки с възхищение мощния двигател, който изглеждаше в безупречно състояние. Как ли се е смял вътрешно човекът, когато го попитах дали двигателят може да движи лодката срещу течението? С такава огромна плаваща палатка сигурно ще можем да вдигнем скорост до 25 мили в час, ако се наложи. Не го насилвай, поддържай умерена скорост. Не е нужно да даваме вид, че бързаме, посъветва го Пит. Колко е далече канала? Не съм мерил разстоянието, но ми се струва, че е поне около 100 километра. Ще трябва да стигнем там някъде преди залез слънце, рече Джордино, пресмятайки на ум спокойна крайцерска скорост. Аз ще отпласна, а ти хвани штурвала и поеми към канала, докато разопаковам провизиите. Джордино нямаше нужда от втора покана. Нямаше търпение да задейства големия двигател и да почувства въртящия му момент. Включи стартера и се заслуша в свирепия му грохот. Остави го на празен ход за няколко минути, наслаждавайки се на звука. Прекалено добър е, за да е истина, помисли си той. Двигателят не беше стар, а по-скоро модифициран и пригоден за по-висока скорост. Господи! Смънка той под носа си. Той е далеч по-мощен, отколкото си мислехме. Пит не се съмняваше, че Джордино всеки момент ще потегли и ще отвори дроселите до край и закрепи здраво продуктите, за да не се разпилеят по палубата. После прекрачи спящия Ромбърг, излезе на верандата и се отпусна в един от столовете, но за всеки случай подпря стъпалата си в фалшборда и обви ръка около леерното ограждане. Докато изчакваше лодките по река Ачафалая да се отдалечат, Джордино разгърна навигационната карта на реката и проучи дълбочините напред. После, както се очакваше, увеличи скоростта до толкова, че плоският нос на шантибота се надигна с цели 30 см над водата, а кърмата хлътна надолу, оставяйки широка и дълбока бръзда по повърхността. Гледката на този тромав на вид плавателен съд, пердашещ по реката с скорост почти 35 мили в час, беше изключителна и рядко виждана. На верандата съпротивлението на вятъра и немалкият наклон на носа притискаха Пит до стената на къщичката с такава сила, че той просто не можеше да помръдне. Най-сетне, след около 3 км, оставяйки дира, висока близо метър след шантибота, който навлезе в мочурливи води и разкъса плътния до тогава килим от водни нарциси, простиращ се от речния канал, Джордино видя две малки рибарски лодки да се задават на път за Морган Сити. Той намали скоростта почти до пълзене. Водните нарциси са красиви растения, но са цяло бедствие за вътрешните водни пътища, тъй като избояваха много бързо и задръстваха потоците и речните разклонения. Те се държат на повърхността благодарение на стеблата си, които са пълни с торбички въздух. Цъфтят с красиви виолетово-розови цветове, но когато се откъснат от водата, за разлика от повечето цветни растения, миризмата им се доближава до тази от фабрика за производство на торове. С чувството, че е оцелял от скоростно влакче в увеселителен парк Пит влезе вътре, извади топографската карта и започна да изучава чупките и завоите на реката и да се запознава с мрежата от блатисти разклонения и езера в района между пристана на Уилър и канала, прокопан от Киншан Маритайм. Седна отново на сянка под навеса на верандата и си помисли колко е приятно да се пътува по гладките речни води, удоволствие, което само лодка може да предостави. Крайречната растителност се променяше километър след километър. Гъсти гори от върби, канадски тополи и кипариси, спръснати между тях капинови и малинови храсти, бавно отстъпваха на вековни тресавища, на прерия от високи тръстики, които се полюшваха от лекия ветрец. Самотен кипарис се извисяваше от тревата като ветроход на морски хоризонт. Мярнаха се и чапли, които се разхождаха с дългите си и тънки като клечки крака и току извиваха S-образно шиите си, за да се наведат и клъвнат храна в тинята. За ловджията в кану или каяк, който гребе през мочурищата на Южна Луизиана, номерът беше да намери твърдо парче почва, върху която да опъне палатката си. Водна леща и нарциси спълваха по-голямата част от откритата вода, горички се издигаха от смръдливата кал. Твърда почва нямаше.
Едва зад сигурността на хилядите километри системи от диги хората развиваха земеделие и строяха ферми и градове. Пит за първи път виждаше такъв пейзаж. Денят беше приятно студен, с лек ветрец, който диплеше повърхността на водата. Часовете се точеха дълги, сякаш времето беше безкрайно като космоса. Но колкото идилична да беше реката, на двамата Джордино им предстоеше сериозна работа, която лесно можеше да стане причина за смъртта им. Не биваше да допускат никакви грешки в плана за разузнаването на загадъчния канал. Минути след пладне Пит занесе сандвич с салам и бутилка бира на Джордино в малката кормилна рубка на покрива. Пит му предложи да поеме управлението, но Джордино не пожела и да чуе, личеше си какво удоволствие изпитва да бъде на штурвала, затова Пит се върна на верандата. Макар привидно времето да нямаше значение, часовете на Пит не минаваха напразно и безцелно. Залови се да приготви леководолазните екипировки, после разопакова и настрой регулаторите на малкия апа, който бе използвал в езерото Орион. Накрая извади очилата за нощно виждане от калъвката и ми ги постави върху една от възглавниците на старото канапе. Минаваше 5 часа след обед, когато Пит влезе в къщичката и застана в подножието на стълба, водеща към лоцманската кабина на покрива. Остава половин миля до устието на канала, предупреди той Джордино. Продължи още малко до следващото разклонение, после направи завой надясно. Как се казва разклонението? Попита Джордино. Хукър, но не си прави труда да търсиш опътваща табела. След около 6 мили ще стигнеш до обозначен на картата изоставен пристен с затворен петролен кладенец край него. Там ще завържим лодката и ще вечеряме, докато чакаме да се стъмни. Джордино мина по край дълга върволица от шлепове, бутани от огромен пласкач по течението на реката. Капитанът наду веднъж въздушната свирка за поздрав, уверен, че собственикът на шантибота е на борда. Пит, който междувременно се бе върнал на стола си на носа, му помаха в отговор. После взе бинокъл и започна да оглежда канала, докато прекосяваха устието му. Той беше прокопан в съвършено права отсечка, широка около 500 метра, приличаше на зелен килим, постлан на хоризонта. Ръждясала верига, закачена на два бетонни стълба, бе опъната пред устието. Високи табели с големината на билбордове предупреждаваха с червени букви на бял фон. Минаването забранено, всеки, заловен в собствеността на Киншан Маритайм, ще бъде подведен под отговорност. Как няма да мразят Киншан местните жители, помисли си Пит. Той не можеше да си представи, че местният шериф ще седне да арестува свои приятели и съседи, задето са ловели риба или ловували в чужда собственост. След 40 минути Джордино намали скоростта, измъкна тромавата лодка от тясното разклонение Хукър и бавно насочи плоския, леко скосен нос към останките от бетонен кей на ниския бряг. Върху бетонните пилони се виждаше щампован надпис. Петролна компания Чероки, Батън Руж, Луизиана. Шантиботът нямаше котва, затова те извадиха дългите пръти, служещи за парапети на преходните мостчета, и ги забиха в тинята. После вързаха въжетата на лодката за тях. Най-накрая от лодката до твърдата почва бе прехвърлена дебела дъска стълба. Имам обект на радарния екран, който се движи през блатото от юго-исток, съобщи невъзмутимо Джордино. Те идват от към загадъчния канал. И то доста бързо, уточни Джордино. Охраната на Шан не си губи времето и ни е погнала. Пит влезе вътре и се върна с широка квадратна риболовна мрежа с отвесни опори, която бе открил на верандата. Измъкни ромбърк навън, а ти вземи в рука бутилка бира. Джордино погледна към мрежата. Какво, да не смяташ да уловиш кораби за вечеря? Не, отвърна Пит, забелязвайки отражение от залязващото слънце върху лъскав предмет доста далеч в океана от трева. Номерът е да изглеждам така, сякаш знам какво правя. Това или хеликоптер, съобщи отново Джордино, или моноплан. Прекалено ниско се движи, по-скоро е ховеркрафт. Навлезли ли сме в собствеността на Киншан? Според картата се намираме на цели 300 метра от границата на собствеността им. Сигурно ще се доближат само да ни предупредят. Какъв ни е сценарият? Аз влизам в ролята на ловец на краби, ти, на беден земеделски работник, който се налива с бира, Ромбърг ще си бъде Ромбърг. Не е лесно на италианец да се прави на френски каджун. Ще се справиш някак. Кучето се оказа отзивчиво, излезе на верандата, но не от послушание, а от нужда. То мина бавно по дъската стълба и се облегчи. Хрътката явно има железен мехур, помисли си Джордино, щом издържа толкова дълго. В този момент Ромбърг изведнъж на остри уши, излая към един заек, който пробяга през тревата, и го подгони. Ще видиш награда друг път, Ромбърг. Извика Джордино след кучето, което отпраши по пътеката по край брега. После се тръщна на един стол, свали гуменките и чорапите си и вдигна крака върху леерното ограждане с бутилка Дикси в едната ръка.
заели позиции, Пит с стария си 45 мм колт, скрит в една кошница в краката му и покрит с парцал, и Джордино с 12 калибровата пушка от хангара, която лежеше под възглавницата на стола му, наблюдаваха как черната точка, която се оказа ховеркрафт, се оголемява, докато летеше ниско над тресавищата, като разлюляваше и оставяше след себе си ивица от повалени тръстики. Това беше амфибийно транспортно средство, приспособено да се движи по вода и суша. Задвижва се от сдвоени самолетни двигатели с винтове на кърмата и е снабден с въздушна възглавница. Управлението на ховеркрафта се извършва чрез комплект от кормила, подобни на самолетните. Пит и Джордино виждаха с каква лекота и бързина напредваше над мочурищата и калните равнини. Много е бърз, наистина, отбеляза Пит. Може да развива скорост до 80 км в час. Дълъг е около 6 метра, има малка кабина, която, както преценявам, може да побере 6 души. И никой от тях не е усмихнат, измърмори Джордино, когато ховеркрафтът се приближи до Шантибота и намали ход. В този момент Ромбърг изскочи от мочурливата трева, лайки като бесен. Добрият ми той, Ромбърг. Налетя право на следата, подметна Пит. Ховеркрафтът спря на 3 метра от тях, с половината корпус в блатистото разклонение. Шумът на двигателите му стихна до приглушено мъркане. Петимата мъже на борда носеха оръжия през рамо в същите униформи като на охранителите на Киншан, с които Пит се бе сблъскал край езерото Орион. Почернелите от слънцето им лица имаха азиатски черти, никой не се усмихваше. «Какво правите тук?» попита единият от тях с сурово лице на безгрешен английски. На раменете и на кепето му имаше отличителни знаци на висок чин и приличаше на човек, който с удоволствие ще забива кърфици в живи насекоми, човек, който само чака възможност да застреля друго човешко същество. Той погледна Ромбърг с свиреп блясък в очите. Забавляваме се, отвърна Пит язвително. Какъв ви е проблемът? Това е част на собственост, каза следен глас капитанът на ховеркрафта. Не можете да престоявате тук. Аз пък случайно разбрах, че земята около разклонението Хукър е собственост на петролната компания Чероки. Капитанът се обърна към хората си и избъбри нещо на китайски. После пристъпи крачка и съобщи. Качваме се на борда. Пит се напрегна и се приготви да грабне стария колт. В следващия миг осъзна, че това изявление е лъжливо. Джордино обаче не се хвана на въдицата. Ще се качите, друг път, рече той заплашително. Нямате никакво право. А сега си вдигнете задниците от тук, докато не съм се обадил на шерифа. Капитанът огледа очукания шантибот и избелелите и вехти дрехи на Пит и Джордино. Да не би да имате радио или клетъчен телефон на тая лодка. Имаме сигнален ракетен пистолет, отвърна Джордино, почесвайки се въображаемо между пръстите на единия си крак. Изпращаме сигнални ракети и представителите на закона се втурват насам. Китаецът присви очи. Малко ми е трудно да го повярвам. Пренебрежителното ви отношение към интелектуалната безпогрешност няма да ви доведе до никъде. Онзи се стегна. Какво казахте? Попита той гневно. Я повторете. Казах да ни оставите на мира, изрече провлачено Пит. Ние не правим нищо лошо. Последва ново кратко събеседване. После капитанът насочи пръст към Пит. Предупреждавам ви, не навлизайте в собствеността на Киншан Маритайм. Че кому е притрябвало? Озъби му се Джордино. Вашето дружество опустоши околността, унищожи рибата и прогони дивия животински свят с тия ваши разкопки. Тъй че, за кво ние да влизаме? Китаецът грубо обърна гръб и ги остави. В същия момент първите капки дъжд започнаха да потропват по покрива на шантибота. Той хвърли още един убийствен поглед към продължаващия да лае Ромбърг и каза нещо на екипажа си. Двигателите бяха форсирани и ховеркрафтът започна да се оттегля по посока на канала. След миг той изчезна от поглед, а дъждът рукна и образува плътна завеса. Джордино остана на мястото си, за да се наслаждава на пороя, който шибаше голите му крака, вдигнати над ограждането, но побърза да се свие на кълбо, за да се предпази от пръските, които се разхвърчаха във всички посоки, когато Ромбърг търси мократа си козина. Бляскаво изпълнение направихме. Само дето ти по едно време доста се поизхвърли. Пит се разсмя. Е, малко остър и необуздан хумор винаги наежва хората. Да, ама това можеше да ни издаде. Аз целях да запишат високомерието ни. Видя ли видеокамерата отгоре на кабината им? В този момент нашите снимки бяха изпращани по сателита до главните квартири по охраната на Киншан в Хонконг, за да проверят кои сме. Жалко, че няма да можем да видим лицето на Шан, когато го уведомят, че си временно совете в друг от уязвимите му проекти. Значи нашите приятелчета ще се върнат. Бъди сигурен в това. Ромбърг ще ни пази, подхвърли шеговито Джордино.
Пит се огледа за кучето и го видя свито на крава и вътре в къщичката, без да помръдва, и отвърна. В което аз сериозно се съмнявам. 34. След като пороят отмина и последните лъчи на слънцето изчезнаха отвъд мочурищата на запад, Пит и Джордино изместиха шантибота в един тесен приток на разклонението Хукър и го вързаха под огромното поле, за да го скрият от радиолокатора на ховеркрафта. После замаскираха плавателния съд с тръстики и мъртви клони от тополата. Ромбърг се оживи, когато Пит го нахрани с пълна купа морски вълк. Джордино му беше предложил малко хамбургер, но той не го докосна и лако му се нахвърли на рибата. Пит затвори капаците и закачи одеяла на прозорците и вратите, за да не се вижда светлината вътре, после разгърна топографската карта върху масата за хранене и започна да крои план за действие. Ако охраната на Шан действа както се очаква, те би трябвало да са разположили команден пункт някъде по край бреговете на канала, или по-вероятно в средата, за да имат непосредствен поглед към двата му края за местните нарушители. Каналът си е канал, както и да го наречеш. Какво точно търсиш? Пит свира мене. Твоето предположение сигурно съвпада с моето. Трупове като онези, които си открил в езерото Орион. Господи, дано не е това, рече мрачно Пит. Но ако Киншан вкарва тайно чужденци през Сунгари, бъди сигурен, че има някъде наблизо място, където ги убива. В мочурищата лесно могат да се скрият трупове. Но според Дъкуилър няма никакъв трафик на плавателни съдове от реката към канала. Киншан не е прокопал 30 км окоп в безплодно занимание. Най-малко той, рече язвително Пит. Скритият подтекст е в това, че 3 км от изкопания на нос са му били напълно достатъчни, за да построи Сунгари. И въпросът е, защо е прокопал останалите 27 км? Откъде започваме? Попита Джордино. Ще вземем скифа, защото вероятността да ни открият чрез охранителните им системи е много по-малка. Затова натоварваме всичко необходимо и потегляме по разклонението Хукър до мястото, където то се влива в канала. Оттам продължаваме на изток към Калзас. След като видим каквото има за гледане, се връщаме обратно към Ачафалая до Шантибота. Те сигурно имат детектори за откриване на нарушители. Разчитам да използват същата ограничена технология като тази край езерото Орион. Ако имат лазерни детектори, развивката на лъчите ще е насочена над блатната трева. Ловците, в своите плавателни съдове за придвижване, и рибарите, които се изправят в лодките си, за да хвърлят мрежите си, могат лесно да бъдат забелязани от километри. Докато ние, седнали ниско в скифа, се движим плътно по край брега, можем да останем под развивката на лъчите. Джордино изслуша плана за действие на Пит и остана мълчалив известно време, смръщил етруските черти на лицето си. После бавно заклати глава, представяйки си дългите, мъчителни часове на гребане. Значи, проговори той най-накрая, ръцете на момчето на госпожа Джордино ще бъдат целите в мозоли още преди да е свършила нощта. Предвиждането на Дъкуилар, че ще има четвърт луна, се оказа вярно. След като оставиха заситения и сънлив Ромбърг да пази Шантибота, Пит и Джордино натиснаха греблата и поеха по разклонението. Лунната светлина им помагаше да следват завоите и чупките на водния път, а тясната лодка с изящни линии се плъзгаше леко и гребането не изискваше големи усилия. Когато някой облак засенчеше изтъняващия лунен сърп, Пит разчиташе на очилата си за нощно виждане, които да му показват пътя по разклонението, стесняващо се до не повече от метър и половина. Блатистата местност се събуждаше нощем. Орляци от комари хвърчаха в нощния въздух и търсеха сочна стръв. Но Пит и Джордино, защитени от мокрите си водолазни облекла и от дебел пласт мазило против насекоми по лицето, врата и ръцете, не им обръщаха внимание. Хиляди жаби крякаха в хор все по-силно и по-силно, после изведнъж млъкваха едновременно, преди да започнат отново. Нощната им песен сякаш се дирижираше от невидим маестро. Блатната трева беше украсена с безброй светещи боболечки, които светваха и изгасваха светлинките си като падащи искри от догарящ бенгалски огън. След час и половина Пит и Джордино стигнаха до канала. Командният пункт на охраната беше осветен като футболен стадион. Прожекторите, разположени върху два акра твърда почва, осветяваха стара къща в колониален стил, сгушена под вечно зелени дъбове, извисяващи се от обрасла с плевели морава, която се спускаше с лек наклон към брега на канала. Триетажната постройка приличаше на къщата във филма «Психо», само че беше в много по-окаяно състояние. Няколко от капаците й висяха само на една от ръждясалите панти, таванските прозорци бяха счупени. Редица от дървени колони пред занемарената предна веранда подпираха дългия полегат покрив. Във въздуха се носеше миризмата на китайска кухня. През голите прозорци се виждаше движението на мъже с униформи.
Чуваше се китайска музика, бич за западняшките уши. Всекидневната на старата къща беше задръстена от апаратура и антени. И тук, както край езерото Орион, нямаше пазачи, патрулиращи по терена около командния пункт. Явно, че не се страхуваха от нападения и се доверяваха на електронните си системи. Ховеркрафтът беше вързан за малък кей, плаващ върху празни петролни варели. На борда му нямаше никой. Мини на отсрещния бряг, като гребеш съвсем бавно, прошепна Питна Джордино. Свеждай движенията си до минимум. Джордино кимна, потопи внимателно греблото си във водата и загреба като в забавен каданс. Те се плъзнаха през сенките на каналния бряг като призраци в нощта, подминаха командния пункт и продължиха навътре по канала. След около стотина метра Пит даде знак да спрат за малка почивка. Промъкването крадешком бе наложително в случая, тъй като те не бяха взели оръжието си, за да спестят място и тегло на претоварения скиф. В сравнение с езерото Орион, каза Пит, това място се охранява много по-небрежно. Имат мрежа от детектори, но май не си правят труда да се вторачват в мониторите. Но днес след обед ни откриха много бързо, напомни му Джордино. Не е трудно да забележиш шантибот, висок 3 метра, върху равна местност от разстояние 8 км. Ако сега бяхме на езерото Орион, щяха да ни открият на петата секунда след качването ни на скифа. А тук се движим точно под носа им и все едно, че ни няма. Трябва да се радваш, че са ни предоставили свободно преминаване, отбеляза Джордино. Да продължаваме нататък. Тук няма нищо интересно. Предстои ни да покрием още доста територия. Охранителите може и да мързелуват нощем, но трябва да са слепи, за да не ни забележат, ако не сме се върнали на лодката до изгрев слънце. С нарастваща увереност те отхвърлиха всяка мисъл за предпазливост и натиснаха по-яко греблата по канала. Краят му изглеждаше невероятно далеч, като мираж в пустиня. Нощният въздух беше оханен и влажен. Под мокрите си водолазни облекла те се чувстваха като раци във вряща вода, но не смееха да ги свалят. Светлата им кожа, макар и с слънчев загар, щеше да се откроява под намаляващата луна като лица на фона на черно кадифе. По магистралата в далечината пред тях се разминаваха фаровете на леки коли и камиони. От двете страни на канала изникнаха сградите на пустеещия призрачен град Калзас. Къщите се гушеха на групи една до друга върху обширна земя, която се издигаше над мочурищата. Това беше място, обитавано от духовете на някогашните жители, които никога нямаше да се върнат. Зад бензинови колонки се виждаше хотелът на града, а малко по-встрани, камбанарията на църква до гробища. Скоро изоставеното селище остана зад скифа. Най-сетне стигнаха края канала. Той се задънваше в дига, която се изкачваше към главен път. В основата на дигата имаше бетонна постройка, чиято фасада гледаше към подземен бункер. Затворената му врата беше заварена. Какво според теб може да държат тук? Попита Джордино. Нищо, от което да имат неотложна нужда, отвърна Пит, оглеждайки вратата през очилата си за нощно виждане. Дори с газокислороден резач ще е нужен цял час, ако не и повече, за да се отвори вратата. Той забеляза също и една тръба, която излизаше от вратата и се загубваше в калната вода на канала. Хайде, дай да оставим скифа на брега и да се покатерим до шосето. Джордино погледна нагоре и кимна. Доближиха се до брега и изтеглиха плавателния съд на сухо. Дигата имаше дълъг полегат наклон. Те стигнаха до върха и прескочиха мантинелата на пътя, като за малко да бъдат отнесени от префучаващите коли. Пред тях се откри панорамна гледка, окъпана от светлини. Те не очакваха точно такава гледка да видят. Светещите фарове от автомобилното движение по магистралата наподобяваха флуоресцентна огърлица върху змия, която се извиваше около широко водно пространство. Огромен влекач буташе 20 шлепа, чиято редица достигаше дължина 500 метра. Край голям град на отсрещния бряг се виждаха ярко осветени бели резервуари на петролни рафинерии и нефтохимически заводи. Река Мисисипи, смънка на себе си Пит. Отвъд нея, на север, е Батън Руж. Това е краят на пътя, тъй да се каже. Защо точно тук е прокопан каналът? Кой знае какви машинации се въртят в главата на Киншан, рече философски Джордино. Сигурно плановете му са били да има достъп до магистралата. За какво му е този достъп? Тук автомобилите няма къде да обръщат. Пит седеше на мантинелата и гледаше замислено към реката. После каза бавно, тук магистралата е права като стрела. Джордино го изгледа очудено. Някаква нова особеност ли има в правия като стрела път? Дали е съвпадение, или е добре замислен таен план това, че каналът да свършва точно там, където реката завива на запад и минава на косъм по край магистралата? Какво значение има това? Инженерите на Шан са могли да задънят канала на много други места. Голямо значение има, както започвам да подразбирам.
И то много голямо значение. Мислите на Джордино не течаха в посоката на Пит. Той погледна водолазния си часовник на светлината на фаровете от приближаващ се автомобил. Ако искаме да си свършим работата, докато е все още тъмно, предлагам да спуснем отново скифа на вода и бързо да запретваме ръкави. Оставаха им да претърсят с автономния подводен апарат още 18 мили. След като се върнаха при скифа, те извадиха апа от калъфа, спуснаха го зад борда и го проследиха с поглед как се изгуби под тъмната повърхност. После, докато Джордино гребеше, Пит взе устройството за далечно командване и започна да направлява подводния апарат, като включи светлините му и го поддържаше на метър и половина от дънната кал на канала. Поради гъстите водорасли видимостта под водата беше едва 1,80 и имаше опасност апаратът да се блъсне в нещо, преди Пит да успее да измени посоката му. Джордино правеше дълги равномерни загребвания, като по този начин улесняваше Пит да придвижва подводния апарат с скоростта на скифа. Едва когато стигнаха външната периферия на светлината около старата къща в колониален стил, той стана по-предпазлив и намали движението на скифа до скоростта на охлюв. По това време на нощта повечето от охранителите би трябвало да спят и затова се изненадаха, когато къщата изведнъж се оживи и мъжете от охраната се спуснаха по моравата към малкия кей, където бе вързан ховеркрафта. Придържайки се плътно в сянката, Пит и Джордино видяха, че амфибийният съд се товари с автоматични оръжия. Двама от мъжете вдигнаха нещо дълго, тежко и продълговато и го качиха в ховеркрафта. Май отиват на лов за мечки, изрече тихичко Джордино. Освен ако не бъркам, че и това е ракетна пускова установка. Никак не бъркаш, прошепна Пит. Сигурен съм, че шефът на охраната на Киншан в Хонконг е открил кои сме и е съобщил, че сме тръгнали да шпионираме една от мръсните му търговски спекулации. Шантибота. Явно, че възнамеряват да взривят Шантибота и обитателите му. Ще бъде много нелюбезно от наша страна да им позволим да унищожат собствеността на Байокит. И да не забравяме, че оставихме там Ромбърг. Обществото, обявяващо се против насилието над животните, ще ни постави завинаги в черния си списък, ако ракетен огън възнесе горкия Ромбърг на кучешкото небе. Двама невъоръжени бунвивани срещу цяла орда варвари, въоръжени до зъби, смотолеви Джордино. Не сме за завиждане, нали? Пит сложи водолазната си маска на лицето и вдигна бутилката си под налягане. Трябва да преплувам канала, преди уния да са потеглили. Ти се изтегли с скифа и ме чакай на стотина метра отвъд къщата. Чакай да позная. Ще извадиш малкия си водолазен нож и ще срежеш надуваемата възглавница на ховеркрафта. Пит се захили. Ами нали като е спукана, няма да се надуе. Апа! Дръж го потопен. Може и да си струва да се види що за смет хвърлят те в канала пред жилището си. След 10 секунди Пит изчезна под водата, без да вдига никакъв шум или плисък. Едва след като преплува 5-6 метра от скифа, той лапна на крайника на регулатора за дишане. Кълта на дъното изглеждаше черна и застрашителна, а самата вода беше хладка като във вана. Пит плуваше с изпънати напред ръце и с събрани върхове на пръстите, за да намалява съпротивлението, и риташе с крака и плавници доколкото му позволяваха мускулите на краката. Добрият гмуркач усеща водата така, както животното усеща промените на времето или присъствието на хищник. Неприятната на вкус вода на канала беше топла и гостоприемна, за разлика от зловещата и зле настроена вода на езерото Орион. Пит се притесняваше единствено да не би някой от охраната да се вгледа в повърхността на канала и да забележи въздушните мехурчета, които изпускаше при дишането си. Макар да не му се вярваше много, те бяха така погълнати от подготовката си за нападението над Шантибота, че едва ли биха имали време да се вторачват във водата дори за половин секунда. С наближаването на целта, светлината ставаше все по-ярка и след миг видя сянката на ховеркрафта. Беше сигурен, че товарът и екипажът са вече на борда, готови за претърсване и атака. Единствено липсата на звук му подсказваше, че двигателят още не е запален. Зарита още по-силно с плавниците, твърдо решен да спре потеглянето на амфибийния кораб от кея. От мястото си на отсрещната страна на канала Джордино започна да се съмнява, че Пит ще стигне до ховеркрафта на време. Наруга се, задето не бе гребал по-бързо, та да бяха пристигнали по-рано. Но можеше ли да знае, че пазачите се готвят да нападат Шантибота? Той не напускаше тъмнината по край брега и гребеше съвсем бавно, за да не издава шум. Направи го, направи го. Смънка той на себе си, сякаш Пит можеше да го чуе. Пит почувства как ръцете и краката му започват да се сковават. Събра колкото имаше сили за последен пласък, преди изтощеното му тяло да е отказало да му се подчини. Не можеше да повярва, че ще загине, за да спаси едно куче, за което беше сигурен,
че като пале е било охапано от мухата Цеца и страдаше от хронична сънливост. Изведнъж светлината над повърхността угасна и той се озова в пълна тъмнина. Подаде глава над водата и видя, че се намира точно под въздушната възглавница. Отпусна се във водата, за да успокои дишането си и събере сили, докато я оглеждаше. Видя, че този ховеркрафт използва алуминия винт като вентилатор за подаване на въздух към възглавницата. Тък му посегна да извади водолазния нож от калъфа, завързан с ремък над единия му глезен, за да започне да пробива дупки в гумираната материя, и мигът на победата му бе грабнат от звука на задействаните двигатели. После лопатките на винта се завъртяха, увеличавайки скоростта си с всеки оборот, въздушната възглавница започна да се издува, водата закипя като при водовъртеж. Стана твърде късно да среже гумената възглавница и да попречи на плавателния съд да потегли. Напълно отчаян, той откопча катарамата на ремъка на бутилката си под налягане, изплю на крайника на регулатора за дишане и вдигна бутилката над главата си. После с едно движение се изтласка напред към въртящия се винт и се наведе под възглавницата, която беше почнала да се издува. Лопатките на винта закачиха бутилката и се пръснаха на парчета. Това беше постъпка, родена от отчаяние. Пит съзнаваше, че бе рискувал безразсъдно и бе насилил прекомерно късмета си. Раздробеният винт причини ураган от метални парчета, които се забиваха в гумения цилиндър като шрапнели. След малко последва втори, по-мощен взрив, когато стените на бутилката се пробиха и тя избухна от внезапното освобождаване на вкарания и подналягане въздух. За да не останат по-назад, резервуарите за гориво се включиха в настъпилия хаос, като изригнаха с сиянието на огромен пожар, който изпрати огнена буря във въздуха. Разхвърчалите се горящи отломки от ховеркрафта изпопадаха върху покрива на триетажната къща и мигом подпалиха дървената конструкция. Джордино онемя от ужас, когато видя ховеркрафта да се повдига от водата и в следващия миг да се пръсва на хиляди огнени парчета. Тела се въртяха високо във въздуха като пияни циркови акробати, а после цопваха във водата за дървеността на кукли, хвърлени от самолет. Прозорците на къщата станаха на сол. Взривната вълна премина с грохот над повърхността на канала и блъсна откритото лице на Джордино като удар от ръкавица на боксьор. Внезапен порой от пламнало гориво обгърна амфибийния кораб. Горящите останки от него започнаха да потъват във водите на канала сред огромни облаци с къща пара и тъмен пушек, който се извиваше нагоре и се стопяваше в черното небе. С нарастващ страх Джордино загреба като обезумял към разбитите и горящи амфибийни останки. Когато стигна до тях, бързо нахлузи ремъците на бутилката си под налягане и се гмурна в канала. Стотиците малки огньове на повърхността осветяваха водата с призрачно и злокобно сияние. Той започна да търси между потъналите останки в отчаян опит да открие тялото на приятеля си. Както опипваше отломките от касапницата, причинена от пит, ръцете му докоснаха част от разчленено човешко тяло, голо, без крака. Едно черно око, отворено широко и беззорно, му беше достатъчно да го увери, че това не е пит. Опитваше да пропъди страха от смразяващата мисъл, че не е възможно някой да е оцелял от тази сеч, затова продължаваше да търси живо тяло. Божичко, къде ли е пит? Изкрещя на ум Джордино. Изтощението започна да го мъчи и той беше почти готов да се откаже, когато нещо се подаде от тъмнината на дънната утайка под него и сграбчи единия му глезен. Ледени тръпки го побиха, когато почувства здравата хватка на живия човек. Бързо се извърна и видя едно лице да се пули срещу него с присвити зелени очи, за да вижда през течния мрак и с струйка кръв от носа, която се размиваше от водата. Като възкръснал от мъртвите пит едва се усмихна. От водолазния му костюм висяха парцали, маската му за лице липсваше, но той беше жив. Пит посочи с едната ръка нагоре, пусна глезена на Джордино и се оттласна към повърхността. Двамата подадоха глави едновременно и Джордино обви ръка около раменете на Пит в мечешка прегръдка. «Да те вземат мътните!» – извика Джордино. «Ти си жив!» «Да ме вземат мътните, ако не съм!» – отвърна през смях Пит. «Как, по дяволите, го направи?» «Чист късмет!» Хвърлих бутилката си под налягане във винта на ховеркрафта и се гмурнах под въздушната възглавница. Това беше доста глупава постъпка между другото, тъй като не бях на повече от 3 метра, когато бутилката гръмна. Взривът избухна навън, а последвалата силна струя от резервуарите за гориво, нагоре. Бях невредим до момента на ударната вълна. Тя ме захвърли към калното дъно, което пое удара. Цяло чудо е, че тъпанчетата ми не се спукаха. Ушите ми още свирят. Боли ме на места, които дори не подозирах, че съществуват. Положително всеки квадратен сантиметър от тялото ми е синьо-черен. Бях зашеметен няколко минути, но бързо се съвзех, когато поех въздух с накрайника и устата ми се напълни с блатна вода.
Повръщайки и плюейки, се издигнах до повърхността и се отпуснах върху водата, докато си възстановя ума и тялото. И тогава видях мехурчетата да минават покрай мен. Аз си помислих, че този път си опънал жартиерата. Аз също, призна Пити внимателно опипано с изцепената си устна. Нещо ме фрасна по лицето, когато бях запратен на дъното на канала. Той млъкна и направи гримаса. Носът ми е счупен. За първи път в живота ми. Джордино кимна към опустошението, къщата в колониален стил се бе превърнала в огненат. Някога интересували си се от чия страна на семейството ти си наследил необикновения похват да причиняваш разруха? Доколкото знам, в рода ми няма пироманияци. Трима от охранителите бяха все още живи. Единият пълзеше настрани от къщата, от тлеещите дупки на гърба на униформата му се извиваше дим. Вторият лежеше замаян на ръба на брега, запушил с ръце ушите си, чиито тъпанчета явно бяха спукани. Третият беше изпаднал в шок и гледаше тъпо в раздробения ховеркрафт. От дупка на бузата му течеше кръв, стичаше се по врата му и багреше ризата му. Четири трупа плуваха в осветената от пожара вода. Останалите бяха изчезнали. Пит доплува до брега, изправи се на крака и тръгна по край водата. Изпадналият в шок охранител разшири очи срещу облеченото в черно привидение, което излезе от канала, сякаш виждаше появата на извънземен. Той конвулсивно посегна за оръжието си в кобура на кръста, но то беше отхвръкнало от експлозията. Тогава се обърна и се затича, но след няколко крачки се препъна и падна. Привидението, от чието нос течеше кръв, се приближи и го погледна. «Говориш ли английски, приятел?» «Да», кимайки, отвърна охранителят със сипкав от ужас глас. «Научих американски речник». «Добре, тогава предай на твоя шеф Киншан, че Дърк Пит иска да знае дали все още се навежда да събира банани. Разбрали ме?» Охранителят заехна няколко пъти, докато повтаряше изречението, но с помощта на Пит най-накрая го научи правилно. «Дърк Пит иска да знае дали почитаемият Киншан все още се навежда да събира банани». «Бързо схващаш», каза весело Пит. «Ще станеш първенец на класа». После нехайно закрачи обратно към канала и преджапа водата до скифа, където го чакаше Джордино. 35. Джулия с благодарност посрещна падането на мрака. Движейки се между сенките на външната палуба на влекача по посока на носа му, тя се прехвърли през борда му на шлепа и се скри сред черните чували с буклук. Слабата светлина, която хвърляше намаляващата луна, не я радваше, но поне и помагаше да наблюдава движението на екипажа на борда на влекача и да се взира в географските особености на местността, които да й послужат като знаци за ориентиране. Освен това следеше посоката, в която пътуваше, като през няколко минути поглеждаше към полярната звезда. За разлика от равния пейзаж на централната част на долината на Ачафалая, затревените брегове на речното разклонение теч подпираха плътен навес от вечно зелени дъбови дървета, стук там величествени кипариси и жилави върби между тях. Поясът от дървета обаче прекъсваше през километър-два и разкриваше светлините на фермерски постройки и осветени от лунната светлина новозасадени култури. За доградените пасища се виждаха силуетите на излязъл на паша добитък. Джулия дочу звуци от весел детски смях, долитащ от една поляна, и се прииска да си има дом и семейство. Знаеше, че не е далече денят, когато началниците и Всен ще прекратят рискованите й опити да спре незаконното вкарване в страната на китайски емигранти и ще я сложат зад някое бюро. Влекачът и шлепът минаха по край живописен рибарски град, за който по-късно научи, че се казва Патърсън. Пристани обточваха бреговата ивица, където почти всички котвени места бяха заети от траулери. Запамети как е разположен градът по край разклонението, докато той бавно се изгубваше от поглед. Приближаваха подвижен мост и капитанът на влекача подаде сигнал с въздушната свирка. Обслужващият моста също изсвири в отговор и вдигна двете половини на моста, за да пропусне плавателните съдове. На няколко километра след Патърсън влекачът намали ход и започна да отбива към западния бряг. Джулия погледна зад борда и видя голяма тухлена постройка, наподобяваща склад, и още няколко сгради до нея, разположени край дългия пристан. Високата елена ограда с бодлива тел по горния ръб ограждаше постройките. Няколко прожектора с слаби мръсни лампи осветяваха недостатъчно откритото пространство между постройките и пристана. Единственият признак на живот наоколо беше един пазач, който излезе от малка барака и застана до затворения портал в края на пристана. Беше облечен с обичайната за охраната на част на собственост униформа. През прозореца на бараката се виждаха отражения от екран на телевизор. Сърцето на Джулия подскочи, когато зърна чифт железопътни релси върху бетонна настилка, които продължаваха под големия тухлен склад.
Тя започна да става все по-сигурна, че това трябва да е разпределителният център, откъдето незаконните емигранти се превозваха до определеното им место назначение. И стигнаха ли там, те биваха или поробвани, или пускани на свобода в гъсто населените големи градове. Джулия се скри между чувалите, когато неколцина от китайския екипаж излязоха на палубата на шлепа и го завързаха за пристена, после се прехвърлиха отново на борда на влекача. Капитанът, моряците и пазачът до портала не си размениха нито дума. Капитанът изсвири пак със свирката, за да даде сигнал за намеренията си на една малка лодка за скариди, която беше на път да мине покрай тях и бавно оттласна на заден ход от шлепа, описвайки широка дуга с кърмата. След малко плоският нос сочеше към разклонението на реката. Тогава влекачът увеличи скоростта и се отправи по обратния курс към Сунгари. Следващите 20 минути изтекоха в пълна тишина, което изплаши Джулия. Не от страх за безопасността си, а от ужасяващата мисъл, че може би е допуснала грешка. Пазачът на Кея отдавна се бе прибрал в бараката при телевизора си. Шлепът, пълен с буклук, остана вързан за пристена, самотен и изоставен. Малко след като бе скочила на борда на влекача, Джулия бе уведомила капитан Луис Нао и Хокън за безразсъдната си постъпка. Луис никак не се зарадва, когато осъзна какъв опасен риск е поела жената, за чиято безопасност отговаряше той. Но като професионалист в работата си, той пропъди от себе си безпокойството и нареди да бъде спусната на вода голямата моторница заедно с група въоръжени членове от екипажа на чело с лейтенант Стол, която да последва влекача и шлепа в подкрепа на хеликоптера. Неговата единствена заповед към Стол беше да поддържа по-голямо разстояние зад шлепа, за да не събуди подозрение. Джулия чуваше тупкането на двигателите на хеликоптера и виждаше навигационните му светлини в нощното небе. Тя беше съвсем наясно каква съдба я очаква, ако хората на Киншан я хванеха, затова я изпълваше топло чувство, като знаеше, че е под закрилата на мъже, които биха дали живота си, за да я спасят, ако се случеше най-лошото. Много преди това тя бе свалила дрехите на Лин Ланчо и ги бе набутала в един от чувалите за буклук, но не за друго, а защото бяха бели и с тях лесно можеха да я забележат, когато се надигаше, за да се вглежда зад борда. Беше останала по късите си панталони и блузата, над които бе облякла униформата на китайката. За първи път от близо час насам тя отново заговори в миниатюрното си радио и повика лейтенант Стол. Влекачът остави шлепа и го върза за пристена близо до някаква постройка, наподобяваща голям склад. Поели от управлението на моторницата лейтенант Джеферсън Стол и отговори веднага. Разбрано. Влекачът е на път да се размине с нас. Как е положението при вас? Вълнуващо, все едно, че гледам как се вкаменява дърво. Освен един пазач в единия край на високата ограда, който почти изцяло е погълнат от телевизора в бараката си, не видях друга жива душа. Да разбирам ли, че целта ви се е провалила? Попита Стол. Трябва ми още време, за да проуча нещата. Дано да не продължи дълго. Капитан Луис не е от търпеливите, а хеликоптерът има гориво само за още половин час. А това е едва половината от него. А другата половина... Решението ви да скочите на влекача ни дойде изневиделица и нито екипажът ми, нито аз сме вечеряли. Поднасяте ли ме? Не, ако стане навик бреговата охрана да пропуска яденето си, разсмя се Стол. Но нали ще бъдете в готовност и няма да ме изоставите? Разбира се, отвърна Стол и веселият тон в гласа му изчезна. Само се надявам влекачът да не е оставил шлепа за през нощта и да продължи към сметището утре сутринта. Не мисля така, каза Джулия. Една от постройките е оборудвана с релси. Според мен тя представлява много удобно място за разпределяне на емигрантите по местоназначенията им в страната. Ще помоля капитан Луис да поиска справка от железопътната компания за разписанията на товарните влакове, които спират край захарната фабрика, предложи разумно лейтенант Стол. Междувременно ще отбие моторницата в един малък залив на разклонението на около 100 метра южно от вас. Ще останем тук до второ нареждане. Настъпи кратка пауза. Госпожице Лии? Да. Не губете надежда. Току-що забелязахме една стара избеляла табела край брега на разклонението, килната на една страна. Искате ли да узнаете какво пише на нея? Да, да, кажете ми, бързо изрече Джулия. Фабрика номер 1 за преработка на захар Феликс Бартоломо. Основана през 1883 година. Вероятно шлепът е закотвен край тази отдавна изоставена захарна фабрика. Доколкото виждам, съоръжението е по-мъртво от вкаменени останки от динозавър. Тогава защо се охранява? Това не зная, призна Стол. Чакайте. Извика ненадейно Джулия. Чух нещо. Тя замълча и се ослуша, а Стол не я обезпокои с въпроси. Като от много далече до нея долетя приглушено подрънкване на метал в метал.
Отначало помисли, че шумът идва от вътрешността на пустеещата фабрика, но после разбра, че го заглушава водата под шлепа. Тя бързо започна да мята чувалите настрани, за да си направи път до дъното на шлепа. После допря ухо до влажния ръждясал метал. Този път чу приглушени гласове, чиято вибрация се предаваше през метала. Не можеше да различи думи, но разбра, че са викове на хора. Джулия отново се изкачи върху купчината чували и погледна към пазача. Той продължаваше да гледа телевизия и тогава тя се надвеси през борда и се вгледа във водата. В дълбините нямаше издайнически светлини, те бяха толкова черни, че не се виждаше нищо. Лейтенант Стол. Слушам. Можете ли да видите нещо във водата между кея и шлепа? От тук нищо. Но виждам вас. Джулия инстинктивно се обърна в негова посока, но видя само тъмнина. Можете ли да следите движенията ми? Да, през оптичния уред за нощно виждане. Нямам намерение да допусна някой да се прокрадне до вас, без да го усетите. Добрият, преден лейтенант Стол. По друго време, на друго място сигурно би изпитала нежни чувства към него. Но всяка мисъл за подобни чувства, колкото и мимолетна да беше, извикваше в съзнанието и образа на Дърк Пит. За първи път в живота си бе сляпо увлечена по мъж и независимият и дух не знаеше как да приеме това положение. Някак с неохота тя отново се съсредоточи в задачата си. Предполагам, че има друг плавателен съд или някакво помещение, прикачено под дъното на шлепа, съобщи тя. По какво съдите? Попита Стол. Чух гласове през палубата. Това обяснява как китайците са успели да прекарат емигрантите тайно през Сунгари и да минат безпроблемно през емиграционните и митническите служители и бреговата охрана. Ще ми се да ви повярвам, госпожица Ли, но предположението ви за някакво херметическо помещение, превозено през два океана от Китай, а после прикачено под дъното на шлеп за плаване по речно разклонение в Луизиана до железопътен терминал в изоставена захарна фабрика може да ви донесе награда за художествена проза, но не би могло да издържи пред прагматични умове. Готова съм да се обзаложа, отвърна твърдо Джулия. Мога ли да попитам какви са намеренията ви? Приятелският тон на Стол изведнъж стана официален. Смятам да се добера до фабриката и да я огледам отвътре. Неразумен ход. По-добре изчакайте до сутринта. Ще бъде много късно. До тогава емигрантите положително ще бъдат наблъскани в товарни вагони и откарани далеч. Госпожица Ли, заговори с студен глас Стол. Настоявам да избиете тази мисъл от главата си и да се завърнете при нас. Ще се доближа с моторницата и ще ви взема от шлепа. Но Джулия не бе стигнала до тук, за да изостави нещата. Не, благодаря ви, лейтенант Стол. Ще вляза в фабриката. Ако открия това, на което се надявам, тогава вие и хората ви можете да нахлуете вътре. Госпожица Ли, държа да ви напомня, че сте под покровителството на бреговата охрана, ние не сме полицейски отряд. Съветът ми, ако искате да се вслушате в него, е да изчакате до сутринта, да поискате заповед за обиск от местния съдия и тогава да изпратите местния шериф да разследва случая. Така ще спечелите повече точки пред вашите началници. Джулия като че ли изобщо не го слушаше. Моля ви, помолете капитан Луис да уведоми Питър Харпър във Вашингтон и Сен в Ню Орлианс за предположението ми. Лека нощ, лейтенант Стол. Ако искате, да обядваме заедно утре. Стол се опита на няколко пъти да се свърже с Джулия, но тя беше изключила приемника си. Той огледа разклонението през уреда за нощно виждане и я видя как скочи от шлепа и се затича по пристена, после изчезна от поглед зад един покрит с мъх под външната страна на телената ограда. Джулия стигна до дъба и се скри за малко под мъха, който висеше от клоните на дървото. Погледът и бавно обходи пустеещите на вид постройки на захарната фабрика. Никаква светлина не се процеждаше от пропуканите врати и прозорците. Ослуша се, но чу само ритмичната стържеща песен на жатвари и си помисли, че лятото е вече задъгъла. Благоуханният въздух беше тежък и влажен, не подухваше ветрец, за да изсуши мократа и от под кожа. Основната постройка беше на 3 етажа и изглеждаше здрава и масивна. Прозорците бяха само толкова, колкото да пропускат дневна светлина във вътрешността, но никъде не се виждаха вентилационни отвори за мъжете и жените, които някога са работили тук, условията явно са били тежки. Тухлените стени бяха покрити с зелен мъх и спълзящи растения, които така се бяха впили в пукнатините на мазилката, че бяха обезсилили прегръдката и на много места парчета от нея бяха паднали. Тя продължи в сянката на избоялата по край оградата растителност и стигна до широка бетонна пътека с релси, които водеха към тежък портал, заключен с катинар, и свършваха пред масивна дървена врата за вътрешността на главния склад. Наведе се да огледа релсите под светлината на един електрически стълб. Бяха лъскави и без петенце ръжда. Сега предположението и още повече се потвърди.
Тя продължи да разузнава, промъквайки се безшумно като котка между храстите, и стигна до малка дренажна тръба с диаметър около 60 см, която минаваше под оградата и някога изливала съдържанието си в канавка, успоредна на старата фабрика. Хвърли бърз поглед наоколо, за да провери дали все още не е забелязана, влезе в тръбата и запълзя навътре. Джулия още не можеше да се начуди, че само един пазач охранява мястото. Липсата на повече охрана и по-ярко осветление предполагаше, че тук не се държи нищо кой знае колко ценно. Но тъй като си разбираше от работата, не изключи възможността движенията и да се записват с скрити инфрачервени видеокамери от мига, в който скочи от шлепа. Но вече нямаше връщане назад. Ако това наистина беше разпределителен пункт за незаконни емигранти, тогава Киншан не работеше под обичайната формула за фанатична тайнственост и силна охрана. Един широкоплещест мъж никога не би могъл да се провре през дренажната тръба, а на Джулия дори и оставаха сантиметри от двете страни. Отначало виждаше само тъмнина, но след като се промуши по леката извивка на тръбата, пред нея се разкри кръг от лунна светлина, който се отразяваше във вода. Най-накрая излезе от тръбата и се озова в ров, пълен с няколко сантиметрова кал, който обточваше главната складова постройка с цел да събира дъждовната вода, стичаща се по улуците от улеите на покрива. Огледа се наляво и надясно. Никакви сирени, никакви кучета, никакви прожектори не посрещнаха влизането и в двора на захарната фабрика. Облегчена, че присъствието и не е открито, тя тръгна крадешком по край постройката, търсейки начин да проникне вътре. Спря се да размисли от коя страна да заобиколи сградата. Тази, където бяха релсите, които се спускаха към сутерен, беше открита и осветена от лампата на електрически стълб, затова реши да продължи в обратната посока, която и предлагаше повече тъмнина от горичката от кипариси. Малък гъст хръстелок се изпречи на пътя и Джулия пропълзя под него. Разперените и опипващи пръсти докоснаха каменно стъпало, после второ, които вървяха надолу. Тя присви очи и се вгледа в мрака. Стъпалата бяха покрити с буклуци и тя се стараеше да стъпва внимателно. Вратата в подножието на стълбите беше съвсем очукана. Направена от дъпи някога масивна, тя е могла да възпира нашественици, но от влажния климат пантите й бяха толкова силно ръждясали, че дори лекрит ник беше достатъчен да я отвори, което Джулия и направи. Вратата се открехна и Джулия се промъкна вътре. Трябваше и малко време, докато разбере, че се намира в коридор с каменни стени. В другия край, на 15-ина метра пред нея, доколкото прецени, се виждаше слаба светлина. Тя тихо пристъпи напред, изпълнена с характерното за жените предчувствие за нещо лошо. Озова се в кабинет, обзаведен с тежка дъбова мебел, много популярна в началото на 20-ия век. Стаята беше безупречно чиста. Никъде не се виждаше прах или паяжина. Сякаш беше влязла в капсула на време. Както и в капан. Стомахът ти се сви, когато дъбовата врата се затвори зад нея и трима мъже излязоха иззад параван, прикриващ дневна стая в другия край на стаята. И тримата мъже бяха облечени в делови костюми, двама от тях носеха кожени куфърчета, сякаш току-що излизаха от съвещание. Преди да успее да се обади по радиото, някой хвана ръцете и запуши устата й. Вие сте много упорита млада дама, Лин Тай. Или може би да ви наричам Джулия Ли? Каза Кион, главният екзекутор на Киншан, покланяйки и се леко с сатанинска усмивка. Нямате представа колко съм радостен да ви видя отново. Стол гледаше блатистото разклонение и в същото време притискаше приемника в ухото си с едната ръка, а с другата държеше микрофона пред устата си. Госпожице Ли, ако ме чувате, моля ви, обадете се. Слухът му долови нещо като приглушени гласове миг преди връзката Джулия да прекъсне. Първият му инстинкт беше да потегли по разклонението и да закотви до кея. Но не беше сигурен дали Джулия не е изпаднала в застрашаваща живота и ситуация, както и дали трябва да рискува живота на хората си. Друг фактор, който му дойде на ум, беше възможността от засада на територия, която не му беше позната. Стол пое по пътя, използван от хитрите офицери, откакто бе сформирана първата военна сила, прехвърли отговорността на началника си. Уи Хокън, тук лейтенант Стол. Чуваме ви, отговори гласът на капитан Луис. Сър, мисля, че имаме ситуация. Моля, обяснете. Връзката с госпожица Ли се загуби. Настъпи момент на пауза. После Луис заговори бавно. Останете където сте и дръжте захарната фабрика под наблюдение. Съобщавайте ми всяка нова информация. Аз тръгвам към вас. Стол стоеше в моторницата и гледаше към стихналите и тъмни постройки. Дано Бог да ви помогне, ако сте в беда, госпожица Ли, смънка той под носа си. Защото аз няма да мога. 36. След като опожариха ховеркрафта и командния пункт, Пит и Джордино вече нямаше защо да бързат.
Беше естествено да се предположи, че всички съобщителни връзки между силите на сигурността и главното управление на Киншан са прекъснати. Те продължиха с задачата си да заснемат коритото на канала Сапа, сякаш нищо не се бе случило. Стигнаха река Ачафалая и навлязоха обратно в разклонението Хукър на път за Шантибота, точно когато черното източно небе започна да светлее в синьо-сиво. Ромбърт ги посрещна, като отвори очи само колкото да види, че са те и мигом се върна в страната на кучешките сънища. Пит и Джордино веднага се заловиха да разтоварят водолазните си снаряжения япа. След като прибраха скифа обратно на покрива, Джордино запали големия двигател Форд 427, а Пит издърпа от дънната утайка коловете, за които беше вързан шантиботът. Слънцето още не се бе показало, когато те отплаваха надолу по течението на Ачафалая. Сега на къде? Извика Джордино от лоцманската кабина. Към Бартоломо, надвика шума от двигателите Пит. Джордино повече не се обади. Движението по реката не се оказа слабо, както очакваше да е в този ранен утринен час. Лодките за Стриди и Омари вече се отправяха към любимите им риболовни участъци. Влекачи с техните композиции от шлепове напредваха от Мисисипи на юг по Ачафалая на север от Батънаруш. Джордино се разминаваше с плавателните съдове с умерена скорост, но веднага след това пришпорваше големия двигател с 25 мили в час. Вътре в малката къщичка Пит седеше на канапето и изучаваше заснетие от камерите на АПА видеоматериал на каналното корито, започващ с магистралата, граничеща с река Мисисипи и свършваща при входа за Ачафалая. Записът на тази лента траеше близо 6 часа, без да изобразява нищо съществено. Пит се успокои, че не видя никакви трупове по скучното кално дъно, но не беше изненаден. В невероятно сложния план на Киншан все пак имаше малка пукнатина. Каналът беше ключът и Пит смяташе да го намери. Но все още беше далече от нещо по-конкретно. Не разполагаше с никакви доказателства, само с смътна теория, която дори на самия него му се струваше невероятна. Той изключи телевизионния монитор и се облегна назад. Не смееше да затвори очи, веднага щеше да заспи, а нямаше да е честно спрямо Джордино. Предстоеше им още много работа. Стана и направи закуска от мъркани яйца с шунка, разпредели ги в чинии и повика Джордино на подредената маса. Беше запарил и кафе в старомоден кафеник, отвори и картонена кутия с портокалов сок. За да пестят време, той застана зад штурвала, докато приятелят му закусваше. Пит насочи шантибота към Беруик Бей на няколко километра от Морган Сити и оттам по канала Уокс Лейк навлезе по разклонението течнат Патърсън само на 2 км от старата захарна фабрика край Бартоломо. След малко предаде штурвала отново на Джордино и седна на стола на верандата с Ромбърг с вид до краката му. Бяха изминали доста път, а едва наближаваше пладне, когато след един завой, само на километър и половина пред тях, се появи изоставената фабрика. Джордино намали скоростта, а Пит взе бинокъла и огледа постройките и дългия кей, подсилен от каменен мол. Усмихна се леко, като видя, че шлепът е все още натоварен с чувалите. Облегна се на релинга, подвикна на Джордино и му посочи залива. Това трябва да е мястото. Майче, онзи шлеп там е същият, който видяхме в Сунгари. Джордино повдигна телескопа, който бе намерил в едно чекмедже до штурвала, и присви очи зад обектива, докато оглеждаше пристана и постройките. Той още не е разтоварен, а не виждам някой да се кани да изхвърля буклука. За разлика от окаяното състояние на сградите, кеят ми изглежда на не повече от 1-2 години. Можеш ли да видиш дали има някой в бараката до портала? Джордино отмести телескопа и го фокусира. Виждам един единствен пазач, седнал на задника си и гледа телевизия. Някакви признаци да попаднем в засада, ако се приближим? Виждал съм гробища, по-оживени от това място. Явно, че слухът за фойерверките на канала не е достигнал до тук. Слизам зад борда, за да огледам дъното на шлепа, уведоми го Пит. Нали си съсипах водолазната техника, та ще взема твоята. Ти се движи бавно, все едно, че имаш проблем с двигателя. Щом се гмурна, вържи лодката за пристана и разиграй пред пазача някое от твоите ненадминати изпълнения. След като овладеем машинациите за спечелване на бездушната публика, двамата с Ромбърг ще заучим сценка и ще се представим в Холивуд, изпъчи гърди Джордино. Надявай се. Сряза го Пит. Джордино избута още малко лоста на дросела назад, за да намали скоростта една степен преди празен ход и завъртя 1-2 пъти ключа на стартера на включено и изключено положение, за да симулира повреда. Щом видя облечения с подводното облекло Пит да се прехвърля зад борда извън полезрението на пазача, той завъртя штурвала по посока кея. Когато след секунди отново погледна настрани, от приятеля му нямаше и следа. Видя как изпусканите от Пит мехурчета се приближават към шлепа, после се пръснаха, когато той се гмурна под дъното му.
Джордино бавно вдигна ръка, за да засенчи очите си от слънцето и умело разположи шантибота до шлепа и пилотите, без дори да отраска боята на корпуса. После спусна дъската стълба и скочи на пристена, за да нахлузи вързалата за чифт ръждясали боларда. Пазачът излезе от бараката, отключи катинара на портала и се затича към него. Предпазливо изгледа Ромбърг, който като че ли му се зарадва. Мъжът беше с десетина сантиметра по-висок от Джордино, но по-слаб, носеше бейсболна шапка и авиаторски очила от времето на Втората световна война. Имаше азиатски черти, но заговори с типичното за западното крайбрежие произношение. Не може да акостирате тук. Това е частен кей. Собствениците не разрешават да се спира тук. Не зависи от мен, оплака се Джордино. Двигателят ме изостави. Дайте ми 20 минути и ще го оправя. Пазачът нямаше намерение да отстъпи. Започна да сваля вързалата. Трябва да си тръгвате. Джордино пристъпи до него и стисна китката му като в мендиме. Киншан никак няма да се зарадва, като му докладвам за обидното ти държане към един от неговите инспектори. Пазачът сбърчи вежди от недоумение. Киншан ли? Кой е той Киншан? Аз работя за Butterfield Freight Corporation. Сега Джордино на свой ред опули очи. Той несъзнателно погледна към водата, където беше видял мехурчетата, изпускани от пит, и се запита дали не са сбъркали мястото. И какво работите? Пъдите гаргите от царевицата ли? Не, отвърна отбранително пазачът, опитвайки се безуспешно да се отскубне от хватката на Джордино, като в същото време се питаше дали си няма работа с някой луд, когато да сплаши с револвера в кобура си. Butterfield използва тези стари постройки тук за склад на мебелите и оборудването на канторите си из страната. Моята работа, както и на пазачите от другите смени, е да не допускаме разни вандали да припарват до тях. Джордино пусна ръката му. Имаше достатъчно ум в главата си, за да се хване лесно на въдицата. В първия момент наистина помисли, че е станала грешка, но сега вече беше твърдо убеден, че зад изоставената захарна фабрика край Бартоломо се крие нещо много повече, отколкото изглежда на пръв поглед. Я ми кажи, приятел, мислиш ли, че едно шише Джак Даниелс с черен етикет ще бъде достатъчно да ми отпуснеш 20 минути, докато си оправя двигателя? Не, не мисля, отвърна сопнато пазачът, разтривайки китката си. Слушай бе, човек, в затруднение съм. Ако остави лодката си на течението на реката, докато оправям в движение двигателя, някой влекач може да се вреже в нея. Това не е мой проблем. Добре тогава, а две шишета от същото? В очите на пазача проблеснаха хитри пламъчета. 4. Джордино протегна ръка. Имаш ги. После посочи към верандата на шантибота. Ела на борда да ти ги сложа в една торба. Азиатецът погледна към Ромбърг. Хапе ли? Само ако си завреш ръката в устата му или го настъпиш. Несъзнателно попадналият в мрежата пазач заобиколи Ромбърг и влезе в къщичката на шантибота. Това беше последното нещо, което запомни, преди да се събуди 4 часа по-късно. Джордино го беше ударил по тила. Не беше саблен удар, но огромният му юмрук замахна като спалка и просна пазача на палубата. След десетина минути, облечен в униформата му, рукавите и панталоните на която му стояха въздълги, а гърдите и раменете му я пукаха по шевовете, Джордино слезе от шантибота. Нахлупил ниско над очите си бейсболната шапка и старите големи очила, той спокойно мина през портала, затвори го и се направи, че заключва катинара отвътре. Влезе в бараката и седна пред телевизора, а очите му зашариха из територията на захарната фабрика, за да открият камерите за наблюдение. Пит се спусна първо до речното дъно, преди да се оттласне нагоре към шлепа. Изненада се, когато установи, че дълбочината на водата до кея беше 9 метра, прекалено дълбока за трафик на шлепове. Помисли си, че вероятно дъното е било допълнително удълбочено, за да поема акостиране и на големи кораби. Сянката на шлепа закриваше близо 50% от светлината, идваща от повърхността, сякаш облак беше закрил слънцето. Водата имаше матово зелен цвят и беше пълна с дребни парченца речна растителност. Както се приближаваше към дъното на шлепа, някакъв размазан силует изникна пред него и му препречи пътя. Беше огромна тръба с заострени краища, която висеше от кила на шлепа. Пит мигом се досети за какво може да служи и сърцето му се разтоптя от вълнение. Размерът и правата форма наподобяваше корпуса на едни от първите подводници. Започна да оглежда тръбата отблизо. Никъде по нея не видя люкове, но откри, че е закачена за шлепа с система от релси. По тях придвижват подводния съд от кораба до шлепа и обратно, заключи Пит. Определи дължината на прикачения подводен съд на 27 метра, височината на 3 метра, а диаметърът на около 4,5 метра.
бързо направи изчисления, в него можеха да се поберат някъде между 200 и 400 души, в зависимост от това доколко са натъпкани. Пит заобиколи от другата страна на шлепа, търсейки да види капак на люк, свързващ подводен проход от плавателния съд до Маланакея. Откри го на 9 метра от носовата част, малък водонепропусклив тунел, широк колкото да се разминат двама души. Но нямаше как да влезе, поне не и от към водата. Тък му смяташе вече да се връща на Шантибота, когато забеляза малка кръгла метална врата, вградена в стената на мола. Вратата беше над водната повърхност, но точно под дъските на кея, на нея имаше три резета. Какво ли може да има зад нея? Канал за отпадъчни води, дренажна тръба, тунел за поддръжка. Приближи се и напечатаните върху желязната врата букви разкриха загадката. Произведен от Акадияши от Къмпани, Нью Орлианс, Луизиана. Това беше улей, който действащата някога фабрика е използвала за товарене на суровата захар на шлеповете. Старият пристан е бил разрушен, а новият е бил построен с метър и половина по-висок, за да могат незаконните емигранти да минават под водата, без да бъдат забелязвани от повърхността. Новият пристан се издигаше с 30 см над някогашния улей. Резетата бяха силно ръждясали и вероятно не са били отваряни 80 години. Но речната вода не беше солена като морската, така че корозията не беше дълбока. Пит хвана едно от резетата с двете ръце, подпря крака на дъските на кея и се насили да го дръпне надолу. За негова радост то поддаде и помръдна с близо сантиметър. Следващият опит го обнадежди и накрая резето се измести от досегашното си положение. Второто резе се отвори по-лесно. След малка почивка Пит се справи и с третото. Най-накрая вратата, изскърцвайки на пантите си, се отвори и Пит надникна вътре. Не видя нищо, освен пълна тъмнина. Той се обърна и заплува под пристена, спря под корпуса на Шантибота и тихичко извика. Ал, там ли си? Получи отговор единствено от Ромбърг. Хрътката скочи от любопитство на кея и започна да души между дъските точно над главата на Пит. Не викам теб, а Джордино. Ромбърг замаха с опашка и се протегна, после легна на кея и започна да провира ту едната, ту другата си лапа между дъските, сякаш го подканваше да си играят. В бараката на пазача Джордино през минута две се обръщаше и поглеждаше към Шантибота, за да види дали Пит се е върнал. Когато видя, че Ромбърг драска по кея, сякаш да извади нещо изпод него, той излезе през портала и бавно тръгна към Шантибота. «Ти какво душиш тук?» – попита го той. «Мен», – прошепна Пит през дъските. «Господи!» – възкликна тихичко Джордино. За секунда си помислих, че Ромбърг е можел да говори. «Откъде взе тази униформа?» – попита го Пит. Пазачът реши да си поспи малко и какъвто съм жалостив и великодушен, му предложих да поема поста му. Дори с ограниченото си полезрение виждам колко отвратително ти стои. Вероятно ще ти е любопитно да узнаеш, каза Джордино, като извърна глава от фабриката, за да не се вижда мърдането на устните му, че това място е собственост на корпорацията за даване под наем на товарни кораби Бътърфилд, а не на Киншан. Освен това пазачът може и да е с азиатски черти, но говори така, сякаш е завършил някое училище в Лос-Анджелис или Сан-Франциско. Бътърфилд сигурно служи за прикритие на дейността на Шан да вкарва и изкарва хора от тук. За дъното на шлепа е прикачен подводен съд, който може да превозва близо 400 души наведнъж. Значи си попаднал на златна мина. Скоро ще разберем, след като вляза вътре. Как? Открих старуля и затоварене захар на шлеповете. Изглежда, води към главната сграда. Внимавай къде се движиш и действай бързо. Не знам колко дълго мога да баламосвам някой, който ме наблюдава на монитор. Открил си камера за наблюдение. Преброих три и подозирам, че има още няколко наоколо, но още не съм ги видял, отвърна Джордино. Ще ми спуснеш ли моя 45 мм? Не ми се ще да влизам вътре гол. Ще го спусна зад борда. Страхотен си, ал. Не ме е грижа какво говорят за теб. Ако чуя стрелба, подмина забележката му Джордино и тръгна към Шантибота, Ромбърг и аз ще хукнем веднага натам. Ще бъде удивителна гледка. Джордино влезе в Шантибота, взе автоматичния колт на Пит и след като го върза в края на едно въже, бавно го спусна през прозореца на сантиметри от водата. Почувства силно дръпване на въжето и пистолетът изчезна от полезрението му. После закрачи спокойно обратно към бараката на пазача, влезе вътре и извади от кобура внушителния 357 калибров револвер Уесън, който бе измъкнал от колана на пазача, и зачака нещо да се случи. Пит свали под Шантибота бутилката си под налягане, колана с тежести и останалите водолазни принадлежности. Останал само с подводното си облекло и държейки колта над главата си, за да не го намокри, той заплува под кея към вратата на товарния улей и се покатери в него.
Вътре беше толкова тясно, че той провираше тялото си сантиметър по сантиметър. Беше пъхнал пистолета под яката на водолазния си костюм, почти под брадичката си, за да може само да свие ръка и да го извади, ако се наложеше. Колкото по-навътре влизаше, толкова повече светлината отслабваше, а и тялото му още повече я скриваше. Но все пак му беше достатъчно да види, ако нещо се изпречеше на пътя му. Само се надяваше да не срещне някоя отровна змия. Тъй като нямаше накъде да мърда, трябваше или да я умъртви с ръкохватката на колта си, или да я застреля. В единия случай рискуваше да бъде ухапан, а в другия – да бъде открит от охранителите. Изведнъж го изпълни закъснял страх. Ами ако другият край на улея завършва също с метална врата, която се отваря само отвън, съвсем не беше изключено. Но си заслужаваше да провери. Продължи напред, но вече по-трудно, тъй като улеят се издигаше стръмно нагоре и той трябваше да преодолява гравитацията. Постепенно, почти незабележимо улеят започна да се разширява, сякаш беше горната част от гигантска фуния. И тогава най-ненадейно той откри, че пълзи в голяма кофа за буклук, която се разширяваше нагоре и настрани. До горния й ръб оставаше само около 1,20 м. Той напрегна сили да изпълзи още малко, хвана се за ръба и се повдигна. Извади автомата си и както се оглеждаше, чувствайки как косъмчетата по врата му леко настръхват, чу гласове, които не говореха на английски. Долови също и силна, неприятна миризма на човешки тела, стояли дълго в задушна стая. Подаде глава на дръба на улея и от височина 1,5 м видя пред себе си просторно хале, осветявано слабо от малък и мръсен тавански прозорец. Стените бяха тухлени, подът циментов. Прави, легнали или клекнали в спарения въздух, бяха наблъскани рамо до рамо, с малко или почти никакво място за движение, над 300 мъже, жени и деца. Доколкото видя, всички бяха китайци. Те се намираха в някогашния цех за преработка на захар, чийто единствен вход беше затворен с масивна дървена врата. Както наблюдаваше, вратата изведнъж се отвори и един азиатец с униформа като тази, с която се бе облякал Джордино, грубо блъсна един мъж в претъпканото помещение. Друг пазач, хванал здраво ръцете отзад на една жена, за която Пит предположи, че е съпругата му, стоеше в коридора. Вратата се затръшна силно и мъжът започна да удря по вратата отвътре и да крещи на китайски, вероятно протестирайки, че са го разделили с жена му. Без много да се замисля за риска, Пит скочи от улея и се намери между две жени, които се блъснаха в близко стоящите и множеството се раздвижи. Жените го загледаха с любопитство, но не издадоха звук. Останалите също не реагираха. Пит не си направи труда да се извинява. Започна да си проправя път сред навалицата към вратата. Стигна до нея, внимателно избута хлипащия мъж настрани и почука с колта си, както обикновено си почукваха приятели, веднъж, кратка пауза, 4 пъти последователно, пауза, после още 2 пъти. След втория опит дързостта на Пит бе възнаградена. Както се бе надявал, пазачът полюбопитства да разбере кой чука толкова различно от досегашните бесни удари на някой отчаян съпруг. Бравата прещрака и вратата се отвори, но Пит остана зад нея. Пазачът влезе бързо, грабна съпруга за яката и го разтърси като плодно дърво. Другият пазач остана в коридора, продължавайки да държи ръцете на жената на гърба. Той заговори на съвсем правилен английски. Кажи за последен път на този тъпанар, че няма да си получи жената, докато не плати още 10 000 долара. В този момент ръката на Пит, стиснала колта за цевта, замахна и стовари дръжката на оръжието върху главата на първия пазач, който мигом се строполи в безсъзнание на циментовия пот. След това Пит прекрачи отворената врата и насочи пистолета си към главата на другия пазач, който държеше жената. Не че искам да се бъркам, но ти май си взел нещо, което принадлежи на други го. Пазачът, който наблюдаваше с зяпнала уста колегата си, свитна пода напълно неподвижен, започна трескаво да мисли, както бе опулил очи срещу привидението в черен водолазен костюм. Кой си ти, подяволите? Наед съм от вашите пленници за техен агент, каза усмихнат Пит. А сега пусни жената. Пазачът обаче не се стресна. Вдигна едната си ръка и обви пръсти около шията на жената. Пусни оръжието или ще извия врата. Пит пристъпи напред и приближи колта на сантиметри от лявото око на мъжа. Аз пък ще ти пръсна очите, ако го направиш. Това ли искаш, да останеш цял живот сляп? Пазачът не беше глупав, за да не осъзнае, че е губещата страна. Отмести глава и огледа коридора с надеждата да се зададе подкрепление. Но нямаше никой. Съвсем бавно се направи, че охлабва пръсти от шията на жената, като в същото време повдигна другата си ръка с сантиметър към пистолета в кобура на хълбука си. Пит забеляза движението му и заби цевта на колта в окото му. Без шмекерлъци, приятелче.
Той продължаваше да се усмихва любезно, зъбите му блестяха на слабото осветление. Пазачът изохка от болка, пусна жената и притисна с две ръце окото си. О, Боже, ти ме ослепи! Още не съм, отвърна Пит, хвана мъжа за яката и го блъсна в помещението при другите. Не стана нужда да подканва жената, тя вече се бе втурнала към прегръдките на съпруга си. Най-лошото, което можеш да очакваш, е кръвоизлив за няколко дни. Пит ритна вратата, клекна и бързо извади от кобурите пистолетите на двамата пазачи. После ги пребърка за друго скрито оръжие. Изпадналият в безсъзнание пазач носеше малък 32 калибров автоматичен пистолет в колана на панталона си, а другият имаше втъкната в ботуша си къма. После той огледа двамата, за да види чия униформа отговаря най-близо на неговия ръст. И двамата бяха доста ниски, но в гръдния кош и кръста единият повече се доближаваше до размерите му. Докато се преобличаше, Пит заговори на притихналите хора, чието очи го гледаха така, сякаш е някакво божество. Някой от вас говори ли английски? Двама души си проправиха път към него, възрастен мъж с дълга бяла брада и една красива жена на около 35 години. Баща ми и аз говорим английски, каза жената. И двамата сме го учили в университета. Пит обхвана с поглед помещението. Кажете им, моля, да завържат тия двамата, да им запушат с нещо устите и да ги скрият възможно най-далече от вратата. Бащата и дъщерята кимнаха. Разбрахме ви, потвърди бащата. Ще ги предупредим също и да стоят кротко. Благодаря. Нали няма да сбъркам, като кажа, че надзирателите се отнасят зле с вас и ви изнудват за повече пари? Не, отвърна жената, това е самата истина. Ние бяхме подложени на невъобразими изтезания по време на пътуването си от Китай. След като пристигнахме в щатите, надзирателите ни доведоха тук и ни предадоха на американско-китайските престъпни синдикати. Те именно ни изнудват за повече пари, като ни заплашват, че или ще ни убият, или ще ни принудят да робуваме, ако не им платим. Кажете на хората да не се отчаиват. Помощта им е на път. Той се облече в униформата и се захили, като видя, че между обувките на единия пазач, с два номера по-малки, и подгъва на панталоните има разстояние около 7 см. След като издърпаха пазачите в другия край на бившия цех, Пит пъхна единия пистолет и автоматичния си колт в колана на панталоните и извади ризата си отгоре, за да ги закрива. После сложи припаса на кръста си и кобура с пистолета на другия пазач и хвърляйки окоръжителен поглед към клетите и измъчени емигранти, излезе в коридора, затвори тихо вратата и я заключи. На около 6 метра вляво от вратата коридорът завършваше в струпан куп ръждясала машинария, висок до тавана. Пит свърна надясно и стигна до стълбище, което се спускаше към коридор, отворен към няколко помещения с огромни медни казани, зелени от патината на времето. Той влезе в едно от помещенията, в които някога се е преработвала захарна тръстика и надникна през един от дългата редица мръсни прозорци. Под него се разкри голям склад и товарен терминал. Между две товарни платформи минаваха чифт релси и свършваха пред циментова бариера. Широките врати в единия край на циментовата настилка бяха отворени и се виждаха три товарни вагона и един дизелово-електрически локомотив зад тях, боядисан в синьо и оранжево, цветовете на железниците на Луизиана. До сградата, близо до релсите, Пит видя паркирани две дълги бели лимузини, шофьорите на които, както си приказваха, обърнаха глави към минаващата по край тях влакова композиция. На Пит му стана пределно ясно, че започва товаренето на емигрантите, които току-що беше напуснал. С болка забеляза също, че товарните платформи се охраняват от поне десетина мъже. След като видя всичко, което го интересуваше, той седна под прозореца, облегна се с гръб на стената и започна да обмисля положението. Да попречи на контрабандистите да качат хората на влака, изглеждаше невъзможно. Ако ги забави по някакъв начин, какво щеше да спечели? Можеше да отстрани 4-5 охранители, а останалите? Нямаше почти никаква надежда да спре тръгването на влака, но имаше един малък шанс да го задържи поне с няколко часа. Пит извади малкия си арсенал и огледа двата револвера, камата и верния си колт. Преди много години той го бе преконструирал така, че пълнителят му да побира 12 куршума. Револверите също бяха заредени, но техните куршуми нямаше да свършат работата, която си бе наумил. Проблемът беше, че макар да разполагаше с достатъчно смъртоносна огнева мощ за пронизване на плът, липсваха му куршуми, проникващи през метал. Защото намерението му беше да улучи съществена част от дизеловите машини и електрическите генератори, за да извади локомотива от строя. Пит въздъхна, застана на колене и с револвер във всяка ръка започна да стреля, целейки се в решетъчните отвори на локомотива. 37. Джулия нямаше представа колко време е била в безсъзнание.
Последното нещо, което си спомняше, беше как някаква жена, много красива жена с нежно лице, облечена в права, тясна рокля от ориенталска коприна с цепки отстрани и разкъсва блузата. Когато мъглата в съзнанието й се разпръсна, тя почувства остро парещи болки вътре в цялото си тяло. Освен това видя, че ръцете и краката й са оковани в белезници зариги, опасващи кръста й, които се провираха между решетките на врата и болезнено изпъваха ръцете й, а пръстите на краката й едва опираха пода. Веригите бяха усукани за горния край на вратата и не й позволяваха да помръдне. Само студеният влажен въздух, докосващ голата й кожа, я облегчаваше от огъня, който гореше във вените й. Тя бавно осъзна, че е без дрехи, само по пликчета и сутиен. Жената, която имаше евроазиатски черти на лицето, наблюдаваше Джулия от едно кресло. Беше подгънала крака под себе си и се усмихваше с такава злоба, че Джулия потрепери. Косата й беше лъскаво черна и падаше по гърба й като водопад. Имаше широки рамене, приятно закръглени гърди, тънка талия и тесен ханш. Гримът й бе умело положен, а ноктите на ръцете, невероятно дълги. Но вниманието на Джулия бе привлечено от очите й. Едното око беше съвсем черно, а другото – светло-сиво. «О, добре дошла в действителността», каза жената любезно. «Коя си ти?» «Казвам се Мейчин, служа на Драгон Траят. А не на Киншан». «Не. Не беше много любезно от твоя страна да ме дрогираш», промълви Джулия гневно, преборвайки се с вътрешната болка, разкъсваща тялото й. «Подозирам, че и ти не си била по-любезна с Лин Ланчо, главната готвачка на борда на Сун Лиен Стар. Между другото, къде е тя? С нея се отнасят далеч по-добре, отколкото с мен». Мейчин запали спокойно цигара и издуха дима в Джулия. «Добре си побъбрихме двете с теб, нали?» «Нима си ме разпитвала», възкликна Джулия. «Нямам спомен. И не можеш да имаш след най-новия истински серум. Той не само връща съзнанието до това на 5-годишно дете, ами и създава усещането, че кръвта в тялото ти се е превърнала в течна лава. Между лудостта и агонията, никой мъж или жена, независимо колко са волеви, не може да не отговори откровено на интимни въпроси. Всъщност, за да не се притесняваш, ще ти кажа, че не друг, а аз те съблякох и претърсих. Много хитри местенца беше намерила, за да скриеш малкия си пистолет и ножа. Повечето мъже едва ли биха се сетили да бръкнат между краката и под бицепсите ти. Но аз като жена веднага предположих къде ще си скрила радиото си. Ти не си китайка. Само по майка, отвърна Мейчин. Баща ми е англичанин. В този момент в стаята влезе Киуон заедно с още един мъж, чието черти също бяха евроазиатски. И двамата застанаха пред Джулия и я загледаха похотливо. Ти се справи великолепно, похвали Киуон Мейчин. Получи невероятно полезна информация. Това, че разбрахме, че госпожица Ли работи в сътрудничество с бреговата охрана, която държи под наблюдение нашето съоръжение, ни даде необходимото време да преместим всички емигранти и да заличим всяка следа от тяхното присъствие там, преди местните власти и емиграционни служители да пратят ударни групи за внезапна проверка. Още 15 минути и те ще заварят изоставени руини, каза другият мъж. Очите му бяха черни и бездушни като намиеща мечка, черната му коса беше вързана на конска опашка, дълга до средата на гърба му. Лицето му издаваше, че е човек, който живее на широка нога, не пропуска прием, редовно посещава казината в Лас-Вегас и е голям женкар. Кожата на лицето му беше опъната от не една и две операции за премахване на бръчки. Но нищо, свършено от хирурга, не можеше да скрие, че той никога повече няма да е на 50. Беше облечен модерно, в стила на холивудския елит. Той се приближи до Джулия, хвана пълна шепа от косата и дръпна главата и толкова назад, че очите й срещнаха тавана точно над нея. «Името ми е Джакло», каза той с леден глас. «Ти ми принадлежиш». «Аз не принадлежа на никого», отсече Джулия през внезапната нова болка. «Грешиш, обади се он. Заповедта на Киншан беше да те убием веднага. Но господин Лу ми направи предложение, което не можех да откажа. Продадох те за шепа монети. Гадна, мръсна твар». Извика му Джулия, но страхът започна да замъглява очите й. «Не хвърляй вината изцяло на мен», заговори он така, сякаш се бе почувствал наранен от думите й. «Сега бъдещето ти е в ръцете на Драгон Траят, партньори на Киншан Маритайм в престъпната дейност, както би се изразила ти. Ние изнасяме, Драгон Траят внасят. Ние внасяме контрабандно и продаваме, те купуват, било то дрога, чужденци или оръжие». В замяна господин Лу, който е техен главен изпълнителен директор, и партньорите му снабдяват Киншан с крадени луксозни автомобили, яхти, потребителски стоки, висока технология, фалшива валута, кредитни карти и документи за износ за Китай.
Възможно най-изгодното споразумение и за двете страни, допълнило, извивайки косата на Джулия толкова силно, че тя изпищя, после силно я плесна по задните части и започна да сваля веригите и белезниците й. Сега двамата с теб ще си направим една хубава дълга разходка с лимузината. Докато стигнем в Ню Орлианс, вече ще сме станали много близки. Ти ще си платиш за това, смънка Джулия, докато мъжът я сваляше от вратата. Тя не беше в състояние да стои права и се свлече в прегръдките му. Аз съм служител на американското правителство. Убиеш ли ме, те няма да се успокоят, докато не те изправят пред съда. Но он се разсмя на заплахата й. Трябва да виниш единствено себе си за хала си. Киншан изпрати отряд от 20 души да преследват теб и господин Пит, с цел да ви убият. Загубиха дирите ви естествено, не са очаквали да влезете през парадния вход. Постъпих глупаво. Но он свира мене в знак на съгласие. Така е. Импулсивните постъпки не са присъщи на добрия правителствен служител. Думите на Лон бяха прекъснати от изстрели някъде в самата сграда. Той погледна към Лу, който мигом извади от джоба на скъпото си спортно сако портативно радио и заговори. Откъде идва тази стрелба? Настоятелно попита той. Да не би да е внезапна полицейска проверка. Не, господин Лу, отговори неговият началник по сигурността от стаята с контролните системи. Никакви полицаи няма в участъка и на Кея. Изстрелите се разнесоха от помещението над товарната платформа. Още не знаем кой стои зад тази атака, нито каква е целта му. Има ли жертви? Не. Който и да е стрелил, не се е целил в охраната ни. Дръж ме в течение. Нареди срязък тонал и кимна на Лон. Време е да тръгваме. Едва изрекал думите, и стрелбата се поднови. Той пак включи радиото. Какво става? Отговори му пак същият глас. Май го улучихме. Изпратих хора горе да огледат тялото. Интересно, кой ли може да е? Промълви замислено он. Скоро ще разберем. Луметна през рамо Джулия, която беше лека като пухена възглавница, и се ръкува с Лон. Добре се работи с вас, господин Лон. Предлагам да потърсите нов разпределителен пункт. Този вече не е безопасен. Лон се усмихна, без следа от безпокойство. След 3 дни, броени от днес, новите операции на Киншан влизат в действие и ще струпат много проблеми на главите на американците. С Лон начало, четиримата напуснаха стаята и забързаха повитата стълба до широк коридор, който минаваше по край празни складове и цехове. Още не бяха стигнали средата на коридора и радиото на Лиза пилка. Да, какво има? Попита той раздразнено. Агентите ни, настанени из Енорията, докладват, че няколко катера на бреговата охрана навлизат от към реката по разклонението теч, а 2 хеликоптера с правителствени отличителни знаци току-що са прелетели над Морган Сити в посока към нас. За колко време ще пристигнат? Попитало. Хеликоптерите след 15-20 минути. Добавете още половин час за катерите. Добре, изключи всички системи, задействай плана за евакуация и разпръсни персонала. Изключвам. След 3 минути ние ще сме на път с лимузините, каза Луи и прехвърли Джулия на другото си рамо. Предостатъчно време, за да се отдалечите от нас и фабриката, потвърди он. Вече бяха стигнали вратата, водеща към външните стълби, спускащи се към товарния терминал, когато чуха викове и крясъци, но никакъв звук от локомотива. След това гласовете замлъкнаха и стана ясно, че нещо никак не е наред. Втурнаха се през вратата и излязоха на стълбищната площадка, високо над товарната платформа. Лон, който вървеше най-отпред, се закова на място. Вагоните бяха натоварени с емигранти, вратите им бяха затворени и залостени. Локомотивът обаче бездействаше, синкав дим се виеше през дупки от куршуми в облицовката на дизеловите машини и електрическия генератор. Машинистите стояха и гледаха безпомощно повредения локомотив. Охранителите от Dragon Triad се качиха в товарния камион, който мигом след това отпраши към главния път. Изведнъж Лу разбра защо нападателят не е стрелял по охраната. Страх и смут го сковаха, когато проумя, че влакът няма да може да тръгне. Американските служители ще заловят всичките 300 емигранти и ще конфискуват товара с незаконна стока на стойност близо 30 милиона долара. Той се обърна към Лон. Съжалявам, приятелю, но тъй като внасянето на стоката не може да се осъществи, ще държа отговорен за това Киншан. Какви ги говорите? Удиви се Лон. Каквото чу. Dragon Triad няма да плати нищо за тази пратка. Киншан Maritime достави точно както се бяхме споразумели, възрази Лон. Той знаеше, че ако Лу и дружеството му не изпълнят задълженията си, шефът му ще държи него отговорен. А това означаваше смърт, щом си нает от Киншан. Стоката и хората ви бяха предадени на място. Вие трябва да сте отговорни оттам нататък. Без нас Киншан не може да прави бизнес с Съединените щати, подчертало.
Както виждам, той не може да направи друго, освен да преглътне загубите. Той е много по-могъщ, отколкото предполагате, каза он. Правите голяма грешка. Предай на Киншан, че Джакло не се страхува от него. Ценното приятелство не се захвърля като стара дреха. Няма да се покаже разумен, ако не приеме едно малко поражение, загубите от което може да възстанови за една седмица. Он го изгледа кръвнишки. Тогава нашата сделка относно госпожица Ли се разваля. Трябва да ми я върнете. Лу се замисли за миг, после се разсмя. Но Напи каза, че Киншан е искал мъртва. Да, точно така. Лу вдигна Джулия високо над главата си. От тук до железните релси долу е 10 метра. Какво ще кажеш да изпълня желанието на Киншан и така да получа репарации за нашите финансови разлики? Он погледна надолу през парапета. Да, това е великолепно решение. Мисля, че така Киншан ще се помири с загубите си. Но, моля ви, направете го веднага, тъй като нямаме повече време за губене. Трябва час по-скоро да сме изчезнали от тук. Лу протегна напред ръце. Джулия нададе писък. Он и Мейчин чакаха и гледаха с задоволството на садисти. Никой не забеляза високия, кадрокос мъж с униформа на пазач, която му стоеше отвратително. Той беше вървял безшумно след тях по стълбите. Извинете, че ви прекъсвам, заговори Пит и заби цевта на колта в основата на черепа на Лу, но само някой от вас да си почеше носа и ще запратя сивото му вещество в съседната енория. Всички инстинктивно се обърнаха към непознатия глас с различен израз, изписан по лицата им. Загорялото лице на Лу пребледня, очите му бяха широко отворени от изумление. По лицето на Мейчин се четеше ужас, а Лон го гледаше просто с любопитство. Кой си ти? Пръв се обади той. Пит не му обърна внимание, гледаше в Лу, когато каза. Свали внимателно дамата на пода и за да натърти на думите си, заби още по-силно колта във врата му. Не стреляйте, моля ви, не стреляйте, запелтечи Лу, докато бавно пускаше Джулия на краката й. Джулия се свлече на колене. Едва тогава Пит видя ужасните рани по китките и глезените й. Без да се колебае, той силно удари по темето Лу с цевта на колта си и с задоволство видя как се претърколи по стълбите. Джулия, която не можеше да повярва, че чува познат глас, вдигна поглед и вторачвайки се в матово-зелените очи и кривата усмивка на новодошлия, промълви. Дърк. Тя се протегна и нежно докосна лепенката на носа му. О, Боже, ти си тук? Как? Как? Напит отчаяно му се прииска да я вдигне и притисне в прегръдките си, но не смееше да изпуска от поглед он. Беше разгадал израза на лицето му и знаеше, че екзекуторът на Киншан се готви да се стрелне към него като змия. Предвиди също, че и Мейчин нямаше какво да губи, след като шефът и лежеше в подножието на стълбите с надробени кости. Тя гледаше Пит с такава студена ненавист, с каквато никоя жена до сега не го беше пронизвала. Пит и към нея местеше поглед, докато държеше на мушка Лон. Просто минавах случайно от тук, та реших да се отбия и да кажа едно здрасти. Дърк ли е името ти? Изненада се Лон. Да не би да си Дърк Пит. Същият. А ти кой си? Килон, а тази дама е Мейчин. Какво смяташ да правиш с нас? Килон. Рече замислено Пит. Къде съм чувал това име? Джулия постъпи хитро, без да застрашава бдителността на Пит, тя се изправи мъчително на крака, застана зад него и обвивайки ръце около кръста му, прошепна в ухото му. Той е главният надзирател и екзекутор на Киншан, той разпитва емигрантите и решава кой да живее и кой да умре, именно той ме изтезава на борда на Индиго Стар. Май не си от добрите хора, подметна Пит. Виждал съм резултати от работата ти. В този момент незнайно откъде изникна един от охранителите. Твърде късно Пит разбра по израза в очите на Мейчин за неочакваното посещение, ненавистта в тях за секунди бе заменена с ликуване при вида на униформения охранител. В мига, в който Пит се обърна назад, он се нахвърли върху него. Мейчин се развика. Убийте го, убийте го. Винаги изпълнявам желанията на една дама, каза нашественикът равнодушно. Изстрелът от револвера в ръката му отекна оглушително като от оръдие. Очите на Лон изхвръкнаха, когато куршумът го лучи право над гърбицата на носа му. Мъжът се олюля назад с разперени ръце, преметна се през парапета и вече мъртвото му тяло се просна долу върху релсите. Джордино прояви скромност към работата си. Надявам се, че направих каквото трябваше. И то точно на време, отвърна Пит, очаквайки сърцето му да продължи да тупти. Проклет да си! Изписка Мейчин, нахвърляйки се срещу Пит, за да забие дългите си ногти в очите му. Още не бе направила втората крачка и юмрукът на Джулия я улучи в устата и разцепи устните й. Кръв шурна надолу по роклята й. Кучка такава. Извика яростно Джулия. Този е, задето ме другира. Следващият юмрук хлътна в корема на Мейчин и я запрати на колене на пода, мъчайки се да си поеме въздух.
А този, че ме държа полугола пред двама мъже. Напомни ми никога да не те разярявам, усмихна се на Джулия Пит. Тя разтърка им рука си и рече с тъжно и напрегнато лице. Как не можахме да ги хванем, преди да са откарали емигрантите. Бог знае колко живота щяхме да спасим. Вече е много късно. Пит я прегърна нежно, пазайки раните й. Ама ти не разбрали? Какво да разбера? Погледна го тя очудена. Той посочи с ръка вагоните долу. Там са затворени над 300 емигранти. Те били тук, а аз не съм ги видяла. Как стигна до захарната фабрика? Попита я Пит. Промъкнах се на борда на буклукчийския шлеп в момента, в който той отласваше от Сун Лиенстар. Значи си пътувала над главите на емигрантите от Сунгари. Защото те са били наблъскани още в Китай в един контейнер под водата и са били прехвърлени по подводни релси от дъното на Сун Лиенстар до дъното, на шлепа, който ги е докарал тук. Трябва да побързаме да ги освободим, каза Джулия с твърд глас, преди да е тръгнал влакът. Не се безпокой, усмихна се лукаво Пит. Дори Мусолини не би могъл да нареди на този влак да тръгне. Двамата вече разтоварваха вагоните и помагаха на емигрантите да слязат на платформите, когато агентите на Сен и Бреговата охрана пристигнаха и поеха нещата в свои ръце. 38. Президентът Динко Паруолас стана от стола зад бюрото си в овалния кабинет, за да посрещне влизащия Киншан и протегна ръка към него. Скъпи мой Киншан, толкова се радвам да те видя. Киншан стисна между дланите си ръката му. Много любезно от ваша страна да ме приемете, въпреки претоварения ви график. Глупости, аз съм ти толкова задължен. Ще имате ли нужда от мен? Попита Мортън Леърт, който бе придружил Киншан от приемната. Моля те, Мортън, остани, настоя президентът. Искам и ти да присъстваш. Президентът посочи на Киншан дивана край ниска маса и двамата седнаха. Искам да предадеш моята дълбока благодарност на премиера Окуон за щедрото му подпомагане на президентската ми кампания. И моля те, увери го, че има думата ми за по-близко сътрудничество между нашите две държави. Премиерът Куон ще се зарадва да чуе това, каза вежливо Киншан. Какво мога да направя за теб, Киншан? Мина на въпроса президентът. Както знаете, някои членове на Конгреса наричат страната ми робска и я обвиняват, че, както те се изразяват, нарушавала човешките права. Сега се канят да предложат закон, който да отхвърли статута ни като най-облагодетелствена нация. Бъди спокоен, усмихна се президентът. Твърдо възнамерявам да поставям вето над всеки закон, който застрашава търговията между нашите две страни. Освен това при случай винаги подчертавам, че взаимните търговски връзки са най-добрата възможност да се зачеркнат въпросите за човешките права. Да разчитам ли на думата ви, господин президент? Агресивността, с която зададе въпроса си Киншан, настрои отрицателно началника на кабинета Леърт. Можете да кажете на премиера Окуон, че му давам личното си уверение. Леърт се удивляваше на атмосферата на отстъпчивост, която витаеше между корабния магнат и президента, когато според него, тя трябваше да е пропита от антагонизъм. Другата ми тревога е, че вашите служители от бреговата охрана и емиграционната служба безпокоят моите кораби. Проверките на борда зачестиха през последните месеци, а закъсненията на корабите излизат доста скъпо. Разбирам тревогата ти, Киншан, каза Олас. Последната статистика на Сен показва, че 6 милиона души живеят незаконно в Съединените щати. Доста голям процент от тях, пак според Сен, били вкарани незаконно в страната с твои кораби, а случаят край езерото Орион не можеше лесно да се потули. По право би трябвало да те арестувам, както си в кабинета ми, и да те обвиня в масово убийство. Лицето на Киншан не трепна. Той гледаше в най-могъщия мъж на света, без дори да мигне. Да, според вашите закони вие имате пълното право да го направите. Но тогава се изправяте пред риска от изтичането към американския народ на доста деликатната информация, касаеща тайните ви сделки с Киншан Маритайм и Народна република Китай. Заплашваш с изнудване президента на Съединените американски щати. Попита Олас, внезапно смутен. Моля да ми простите, побърза да замаже положението Киншан. Просто исках да напомня на президента за вероятни непредвидими последствия. Няма да опростя масов убиец. Нещастен случай във вашата страна, причинен от криминални синдикати, парира го Киншан. В доклада, който четох, нямаше нищо подобно. Имате най-тържествената ми клетва, че случай като онзи край езерото Орион няма да се повтори. Но в замяна ще поискаш твоите кораби да бъдат оставени на мира, нали? Киншан кимна. Ще ви бъда особено признателен. Уолас се обърна към Леърт. Уведоми адмирал Фъргюсън и Дънкан Мънро, че искам бреговата охрана и Сен да извършват проверките на корабите на Киншан Маритайм, влизащи в наши води, със същата вежливост,
каквато изразяват към другите чужди корабни компании. Леърд слушаше и не вярваше на ушите си. Благодаря ви, господин президент. Говорейки от името на управителния съвет на директорите, ние ценим високо вашето приятелство. Няма да минеш метър толкова лесно, Киншан, каза Олас. Моля те да предадеш на премиера Куон моята загриженост, че страната ви продължава да използва робски труд за изработката на търговски стоки. Ако ще поддържаме тесни връзки, неговото правителство трябва да приеме използването на достойно платени работници в предприятията си и да зачита човешките права. В противен случай ще прекратя износа на фосфатни торове за Китай. Мортън Леърд се усмихна вътрешно. Най-сетне президентът засегна тънката струна. Фосфатните торове надхвърляха 1 милиард долара от продажби, осъществявани от една химическа компания в Тексас, която беше филиал на огромна корпорация в провинция Дзянсу с главно управление в Шанхай. Без да заплашва търговските санкции срещу китайския износ на памучни изделия, обувки, детски играчки, радио и телевизионни апарати и подобни артикули, които възлизаха на над 50 милиарда долари годишно, Уолас се бе прицелил в най-основния от всички търговски артикули. В зелените очи на Киншан премина сянка на притеснение. Ще предам съвета ви на премиера Куон. Уолас се изправи, давайки знак за край на разговора. Благодаря ви, господин президент. За мен беше чест да се срещна отново с вас. Ще ви изпратя до приемната, каза Леърд любезно, прикривайки дипломатично презрението си към финансовия престъпник. Минути по-късно Леърд се върна в овалния кабинет. Уолас не вдигна глава, докато подписваше пакет от закони, изпратени от Конгреса. Е, Мортън, по киселата ти физиономия съдя, че не си доволен от моето поведение. Да, сър, не съм. Дори съм ужасен, че изобщо разговаряте с този убиец. Той не е първият вампир, който влиза в този кабинет, откакто съществува. Но ако не беше Киншан и неговото влияние в китайското правителство, може би сега нямаше да седя на това място. Вас ви мамят, сър. Киншан и неговата страна мами вас и всички от Пенсилвания Авеню. Заради личен политически интерес, господин президент, вие сам си копаете гроба. Ние си имаме работа с страна, чието население е 1,4 милиарда души, не отстъпваше Олас. Това представлява невероятна възможност да продаваме американски стоки на стойност милиарди долари. Какъвто и грях да съм извършил, то е било в интерес на страната ни. Нищо не може да оправдае ограбването на американския народ от страна на китайците, възрази Леърд. Последният доклад от контраразузнаването, изготвен съвместно от ЦРУ и ФБР, сочи над 100 китайски агенти, които са проникнали до всяко ниво в правителството ни, от НАСА до Пентагона. Някои от тях заемат високопоставени длъжности в Конгреса и в Министерствата на търговията и вътрешните работи. Хайде, Мортън, нали изчетох доклада? Не срещнах никъде да се споменава за критична заплаха за сигурността ни. Китай вече не таи фанатично желание да краде наши ядрени технологии и военни тайни. Че защо им е? Гласът на Леърд стана твърд и нисък. Сега тяхното внимание е насочено предимно към политическия и икономическия шпионаж. Освен да получат нашите търговски и технологически тайни, те използват всяка минута от деня, за да влияят на търговската ни политика така, че да е от полза за тяхната икономическа експанзия. Те вече изпревариха Япония като наш търговски партньор, с която имаме най-голям дефицит. Според икономическите предвиждания тяхната икономика ще бъде пред нашата още преди да е изтекал мандатът ви. И какво от това? Дори и Китай да ни изпревари в икономическо отношение, хората там пак ще имат доход, равняващ се на 1/4 от средния американец. Най-почтително ви казвам, господин президент, събудете се и се огледайте. Тяхната принадена стойност от 45 милиарда долара търговски баланс се влива обратно в укрепването на военните и престъпните им действия из цял свят, а оттам подсилва набъбващата им икономическа сила. Заставаш доста безкомпромисно срещу мен, Мортън, каза студено Олас. Надявам се да знаеш какво правиш. Да, сър, знам, отвърна непоколебимо Мортън. Защото истински вярвам, че сте продал страната за свои лични политически облаги. Много добре знаете колко твърдо се противопоставих, когато вие разширихте статута за най-облагодетелствена нация в търговско отношение и в същото време заявихте, че решението ви не зависи от това, дали има напредък в спазването на човешките права. Единствената ми грижа е за трудовата заетост на американците. Уолас вече бе станал от стола си, лицето му червенееше от гняв. Ако е така, как ще обясните факта, че през последните 15 години общо 800 000 американски работници са загубили работата си заради евтиния китайски труд, при това робски труд в по-голямата си част?
Не отивай толкова далеч, Мортън, процеди през зъби Уолас. Не съм направил нищо, което да не дава дивиденти на американския народ. Леърто Морено прекара рука по лицето си. Познавам ви от дълги години, така че разбирам кога изопачавате истината. Лъжец ли ме наричаш? Дори нещо повече, сър, наричам ви предател. И за да подкрепя думите си, до час ще имате оставката ми на бюрото си. Не искам да съм наблизо, когато лошите дела се стоварят върху главата на този, който ги е вършил. С тези думи Мортън Леърт се обърна и излезе за последен път от овалния кабинет. Знаейки колко е отмъстителен някогашният му приятел, той и съпругата му много скоро си опаковаха багажа и се преместиха на един остров край Австралия, където той започна да пише мемуари за живота си, вниквайки дълбоко в дългогодишното си приятелство и съвместната си работа с президента Дин Купър Уолас в Вашингтон. Сужон, личната секретарка на Киншан, седеше зад писалището в големия брониран автобус, когато корабният магнат влезе след срещата си с президента. Щом се настани в коженото кресло до писалището, отрупано с телефонни апарати и компютърни системи, тя му подаде няколко съобщения, пристигнали по факса и сателитния телефон. Киншан използваше код, за да обърка всеки агент, правителствен или търговски, който се опиташе да подслушва личния му бизнес. Той прекара съобщенията през скенер, който мигновено ги преведе. Има ли съобщения от Джукуан? Сужон му прочете резюме от докладите, докато шефът и преглеждаше преведените текстове. Нищо друго, освен че се опитва да открие мястото, където според слуховете е потънал принцес Долуан. Допълва, че парченцата не се вместват в мозайката. Ако някой може да намери мястото на кораба, то това е само Джукуан, каза уверено Киншан. Какво друго получи? Покупката на четирите руски петролоносачи е осъществена. Екипажите на дружеството ни летят за Севастопол, за да поемат управлението на корабите. Според графика те трябва да стигнат до кораборемонтната ти работилница в Хонконг за преоборудване в средата на идния месец. Как се развиват нещата с новия туристически кораб? Ивнинг Старли? До 4 месеца ще бъде завършен. Рекламният ни отдел подготвя предварителни материали за представянето му като най-големия и най-луксозен пътнически кораб в света. А United States? Какво ново при него? Той навлезе в устието на река Мисисипи и продължава транзитно за Нью-Орлианс. Тази част от операцията върви по план. Нещо друго, за което да не знам? Попита предпазливо Киншан. Някакви инциденти в Сунгари, например? Сужон поклати глава. Не в Сунгари. По начина, по който избягваше погледа му, Киншан разбра, че новините са лоши. Какво е станало? Федералните агенти са извършили внезапна проверка и са затворили разпределителния пункт Бартоломо, Луизиана. 342-мата емигранти са задържани. А нашите хора? Кион е мъртъв. Джак Лод Драгон траят също. Помощничката му Мейчин е прибрана от служители на Сен. Киншан само свира мене. Не е голяма загуба никой от тях. Джакло беше само една брънка във веригата на американско-китайския синдикат. Смъртта му и нападението несъмнено са резултат от слабата му охрана и глупостта му и ми предоставят чудесна възможност да предоговоря споразумението си с Драгон Траят. И то в твоя полза, естествено, отбеляза Сужон. Естествено, усмихна се Киншан. И без друго след 36 часа щях да наредя Бартоломо да се затвори, след като осъществих целта си да направя Сунгари първостепенно товарно пристанище в залива. Последният доклад няма да ти хареса, смънка с неохота Сужон. Няма ли резюме? Може би е най-добре лично да го прочетеш, Киншан, и тя кимна към доклада, описващ подробно разрушението на командния пункт край загадъчния канал. Докато Киншан четеше, очите му се променяха от мрачни до гневни, особено когато стигна до съобщението от Пит. Значи господин Пит се интересува дали още се навеждам да събирам банани. Той, изглежда, изпитва наслада да се подиграва с мен. Мръсникът заслужава да му бъде изтръгнат езика, изрази предаността си Сужон. Много врагове съм имал в живота си, продължи тихо Киншан. Повечето са били от търговските ми конкуренти, но никой не е бил толкова предизвикателен като този Пит. Патетичните му опити да ми се надсмива ми доставят удоволствие. Дали ми е достоен опонент? Той поклати уморено глава. Едва ли. Но е опонент, който трябва да се пробва, макар да не е като черния хайвер, а по-скоро като американския хамбургер, груб, обикновен и безличен. Ако той знаеше само къде да гледа, щеше да види жалките останки от онези, които ти желаеха злото и се опитваха да спъват амбициите ти. Пит ще бъде отстранен, каза Киншан с леден глас. До сега той осуети два от второстепенните ми проекти, които лесно могат да се възстановят.
Безпокои ме само едно. Защо той е в Луизиана, след като моите източници тук, в Вашингтон, ми съобщиха, че Нюма си е прибрала всички, които бяха включени в разследването на незаконното вкарване на емигрантите? Неговата неизменна упоритост да ме дразни е все още загадка за мен. Може би е погрешно насочено отмъщение. Пите от хората, които американците наричат праведни филантропи, каза Киншан с рядък изблик на хумор. И тук се крие неговата слабост. Направи ли грешка, което положително ще стане, той ще загине, защото върви по пътя на морала. Той изобщо не е научил, че с пари и власт, когато се използват умело, никога не се губи. Той замълча и я потупа по коляното. Нека Дърк Пит да не те тревожи, моя малка пойна птичке. Той много скоро ще умре. Четвърта част. Река Олтман, 39. 29 април 2000 година. Река Мисисипи, на 20 мили преди устието на река Мисисипи, където тя се разклонява в три главни водни канала, вливащи се в Мексиканския залив, два хеликоптера предприеха снижаване към откритата кърмова палуба на United States и разтовариха товара си от хора и апаратура. После се вдигнаха отново и отлетяха на запад към пристанище Сунгари. Операцията продължи не повече от 15 минути, докато корабът плаваше с скорост 25 възела, както диктуваха автоматичните системи за управление. Стегнат отряд от тежко въоръжени мъже от частните сили за сигурност на Киншан, воден от бивш полковник от Китайската народна освободителна армия, облечен в работни дрехи, износени като на мъжете, работещи по реката, носеше автоматични оръжия и преносима ракетна установка. Отрядът се пръсна из палубите, а корабните моряци заеха местата си в машинното отделение и кормилната рубка, където поеха ръчното управление на корабните системи. Преди да стигнат до канала, използван най-често от океанографските плавателни съдове, големият лайнер намали ход, когато го пресрещна лодка с лоцман на борда й, който щеше да го преведе по реката към Ню Орлианс. Лоцманът беше едър човек с шкембе. Потеше се силно и завърза червена кърпа около плешивата си глава, след като се изкатери повъжената стълба и стъпи в кормилната рубка. Той повдигна рука за поздрав и се приближи до капитан Ли Хунчан, който допреди два дни управляваше Сун Лиен Стар. Здравейте, капитане, аз съм Сам Бун. Извадих късмет и спечелих от лотария междуречните лоцмани за честта да прекарам това чудовище до Ню Орлианс, обяви той, произнасяйки Орлианс като Оуеан. Няма да е необходимо, каза Хунчан, без да си направи труда да се представи. Той посочи към ниския китаец зад штурвала, който беше главен кърмчия. Първият ми офицер ще свърши тази работа. Бун изгледа въпросително Хунчан. Занасяте ме, а? Не, отвърна капитанът. Ние сами можем да закараме кораба си на нашето место назначение. Той кимна към двамата охранители. Те хванаха Бун под двете мишници и го поведоха навън. Ей, я почакайте малко, изръмжа Бун, отскубвайки се от охранителите. Вие нарушавате морския закон. Като нищо ще се блъснете някъде, ако сглупите и продължите сами. Не познавате реката както опитният лоцман. Ние имаме строги стандарти. Поемам кораби от 25 години. Може и да ви изглежда лесно, но повярвайте ми, съвсем не е така. Хунчан направи знак на охранителите. Заключете го. Ако се наложи, доведете го до безсъзнание. Вие сте луди. Изкрещя Бун през рамо, докато го отвеждаха от рубката. Ще заседнете в някоя плитчина като едното нищо. Прав ли е, Мин Лин? Обърна се Хунчан към главния кърмчия. Наистина ли можем да заседнем? Лин го погледна и се усмихна широко. Прекарвал съм този кораб по речния канал над 200 пъти в генерирана от компютър виртуална действителност. И случвало ли ти се е да засядаш? Настоя да узнае капитанът. Два пъти, отвърна Мин Лин, без да откъсва поглед от речния канал. Първите два пъти опитах, но повече никога. Тъмно кехлибарените очи на Хунчан засвяткаха. Моля те, поддържай скоростта в границите. Можем да си позволим любопитство, но не и да събуждаме подозрение, поне през следващите няколко часа. Хунчан беше избран да управлява United States до Ню Орлианс по лично нареждане на Киншан. Той имаше вяра в него и в неговата експедитивност. Да има капитан на штурвала, който има опит в управлението на океански лайнери не беше нужно. Като избра корабен капитан и екипаж, които вече са в Америка и на разстояние един кратък полет с хеликоптер, Киншан си спести време и средства да изпраща екипаж от Хонконг. А тайната му мисъл беше, че не можеше да се довери на опитните офицери на пътническите кораби така, както на капитана и екипажа на Сун Лиен Стар. Освен да посрещне митническите и емиграционните служители и да се прави на завоевател пред тълпите по край речния бряг, Хунчан почти нямаше други задължения. Действителната му функция беше предимно декоративна.
Освен 20-тината тежко въоръжени охранители, на които плащаше Киншан, екипажът му от 15 души първоначално беше съставен от специалисти по разрушаванията, смесени с неколци на инженери, които да са на разположение в случай на спешен ремонт, ако корабът бъде нападнат. Той си направи оглушки за опасната част от това плаване. 24 часа беше времето, за което Киншан беше поискал услугите му. Евакуацията, когато дойдеше моментът, беше добре примерена и организирана. Хеликоптерите бяха в готовност да се спуснат и да качат бойците и екипажа веднага след като зарядите бъдеха детонирани и корабът потопен на точно определеното място. Киншан бе уверил Хунчан, че ще го направи богат човек, когато се завърне у дома, стига само операцията да преминеше благополучно. Той въздъхна. Единственото, което го безпокоеше сега, беше превеждането на кораба по острите завои на реката, избягването на другите кораби и преминаването под 6-те моста, които го очакваха по пътя до Нью-Орлианс. Разстоянието от разклонението на реката до града беше 95 мили. Въпреки че плавателният канал за океанографски трафик в долната част на реката беше дълбок средно повече от 12 метра и широк малко над 300 метра, никой кораб с размерите на United States не беше минавал по него досега. Тесният воден път, вдаден в сушата, не беше прокопан за такива големи плавателни съдове и почти не позволяваше маневриране. След като подминаха Венис, последния град на западния бряг, който имаше достъп до магистрала, дигите бяха задръстени от хора, любопитни да видят преминаването по канала на големия лайнер. Студентите временно бяха освободени от лекции, за да станат свидетели на събитие, каквото досега не е имало и едва ли щеше да има. Стотици малки частни лодки плаваха след кораба и надуваха свирките си за поздрав, но бяха държани на безопасно разстояние от килватерната му струя от два ескортиращи катера на бреговата охрана, които се бяха появили, след като United States излезе от точката на разклоненията. Част от хората гледаха с мълчание от благоговение, други помахваха с ръце и викаха за поздрав. Беше краят на април и пролетното оттичане на притоците на Мисисипи беше повишило нивото на водата до над основата на дигите. Хунчан беше благодарен за допълнителната вода между кила и речното дъно. Това му предоставяше повече шанс за успех. Той закопча ремъка на бинокъла си, сложи фуражката си и излезе на крилото на мостика. Подмина корабния компас, който откликваше на всяка промяна на посоката на плавателния съд. Беше доволен, че водният път беше чист от движение в очакване преминаването на големия лайнер. След Нью-Орлианс нещата щяха да са много различни, но той щеше да се справи с проблема, когато му дойдеше времето. Хунчан погледна небето и се зарадва, че и то му помага. Денят беше топъл, с лек ветрец. Ако духаше силно срещу гигантския корпус, щеше да го избутва странично към брега, когато трябваше да мине по някой по-остър завой. Тъй като слизаше по реката, зелените буйове се поклащаха безцелно от лявата му страна, а червените – от дясно. Той помаха в отговор на хората върху дигите сред море от паркирани леки и товарни автомобили. От височината си от 9 етажа над водата той виждаше също и равната блатиста местност и фермерските земи отвъд нея. Ли Хунчан се чувстваше като зрител, който наблюдава как друг изпълнява ролята му в драма. Започна да си представил какво посрещане му предстои край бреговата ивица на Нью-Орлианс и се усмихна под мустак. Милиони американци щяха да запомнят този ден, но не поради причините, които очакваха. 40. Късно същия следобед Пит и Джордино върнаха шантибота до кея на Дък Уилър, където ги чакаше и Рудиган. Очите му бяха зачервени от недоспиване, тъй като цялата нощ беше в очакване на спорадични сведения от Пит. Беше облечен в светло кафяви къси панталони и фланелка с надпис на гърба «Енория Сейнт Мери», прословутото южняшко гостоприемство. След като натовариха екипировките си на моторницата на Марин Денизен, Пит и Джордино помахаха за сбогом на Ромбърг, който вдигна глава от палубата, отвърна им с едно летаргично бал и побърза да се свие на кълбо, за да подремне. След като отпласнаха от кея, Джордино застана до гън, който стоеше зад штурвала. Мисля, че няма да е лошо тримата да хапнем и да си поспим хубавичко тази вечер. Аз поддържам предложението, обади се през прозявка Пит. Не се надявайте на нещо повече от кафе с цикория, каза гън. Адмиралът отлетя за града, заедно с Питър Харпър от емиграционната служба. Вас ви очакват на борда на катера на бреговата охрана Уихокън. За последен път го видях закотвен малко над Сунгари, рече Пит. Сега е вързан за кея на бреговата охрана край Морган Сити, осветли го гън. Значи никаква вечеря, попита Нил Джордино. Нямаме време, отвърна гън. Но ако бъдете послушни, ще гледам да ви уредя по някой сандвич от камбуза на Уихокън.
Аз обещавам да съм послушен, побърза да се уреди Джордино. Пит и Гън си размениха погледи, изпълнени с съмнение. Не ми се вярва, въздъхна Гън. Не и по наше време, подкрепи го Пит. Питър Харпър, адмирал Сандекър, капитан Луис и Джулия Ли ги чакаха в кают компанията на Уихокън. Там бяха още и генерал-майор Франк Монтейн от армейския инженерен корпус и Франк Стюарт, капитанът на Марин Денизен. Луис любезно ги попита дали искат нещо за хапване. Джордино тък му отвори уста и Гън го изпревари. Благодарим, току-що пихме кафе по пътя за насам. Пит се ръкува с Сандекър и Харпър, а от Джулия получи лека целувка по бузата. От кога не сме се виждали? От 2 часа. Сториха ми се цяла вечност, каза той с закачливата си усмивка. Не дай, отдели се тя от него, не тук. Предлагам да продължим, обади се Сандекър, остава ни още доста работа. Дънкан Мънро ме помоли да ви предам, че най-покорно ви се извинява, каза Харпър, докато с израз на разкаяние стискаше ръцете на Пит и Джордино. Аз също искам да изкажа личната си благодарност на Нюма и вас, господа, че пренебрегнахте нашето настояване да се оттеглите от разследването. Без вашата навременна намеса в Бартоломо, нашата ударна група нямаше да намери нищо, освен мъртви агенти на Сен и празна фабрика. Единствено убийството на Киуон хвърля сянка на всичко това. Вече е късно, но май трябваше да му счупя краката, вметна без огризение Джордино. Напълно разбирам, че сте постъпили правилно, призна Харпър, но с неговата смърт загубваме пряката връзка с Киншан. Толкова ли беше от значение Киуон за вашия случай? Попита го капитан Луис. На мен ми се струва, че имате повече от достатъчно доказателства, за да окачите Киншан на бесилото. Негов човек е хванат на место престъплението как вкарва незаконно близо 400 емигранти първо в Сунгари, а оттам до Бартоломо. Какво повече ви е нужно? Да докажем, че заповедите идват директно от Киншан. Сандекър не изглеждаше по-малко изумен от Луис. Естествено, че сега можете да го подведете под отговорност. Това, да, потвърди Харпър, но дали можем да го осъдим, е друг въпрос. Изправяме се пред дълга съдебна битка, която нашите федерални прокурори не са сигурни, че ще спечелят. Киншан ще отвърне на удар с цяла армия от високоплатени и уважавани вашингтонски адвокати. Той има на своя страна китайското правителство и няколко високопоставени членове на Конгреса, както и, съжалявам, че трябва да го кажа, Белия дом. И в крайна сметка на ринга няма да застанем срещу боксьор лека категория, а срещу един много влиятелен мъж с солидни връзки. Нима китайското правителство няма да му обърне гръб, като разбере, че ще причини голям скандал? Харпър поклати глава. Неговите услуги и влияние във Вашингтон ще премахнат всяко препятствие, което може да се изпречи. Но вие положително можете да принудите Киншан да затвори Сунгари и да прекъснете всяко влизане на кораб на Киншан Маритайм в Съединените щати, намеси се за първи път генерал Монтейн. Да, това е в нашите правомощия, отвърна Харпър. Но възлизащите на милиарди долари китайски стоки, които се внасят в Съединените щати, се превозват именно от дружеството Киншан Маритайм, което се субсидира от китайското правителство. Това ще означава то само да си отреже клона, на който седи, ако бездейства и запази мълчание, докато ние затръшваме вратата под носа на корабната линия на Киншан. Той замълча и разтри слепо очията си. Харпър очевидно беше човек, който не обичаше да губи битка с сили извън неговия контрол. В момента единственото, което можем да направим, е да му попречим да осъществява операциите си и да се надяваме, че рано или късно той ще направи някоя колосална грешка. На вратата се почука и влезе лейтенант Стол. Той мълчаливо подаде на капитан Луис бележка и пак тъй безшумно си излезе. Луис хвърли набързо поглед на съдържанието и вдигна поглед към Франк Стюарт. Съобщение от вашия първи офицер, капитане. Искали сте да бъдете информиран за всяко ново развитие на нещата около луксозния лайнер United States. Стюарт кимна към Пит. Дърк е този, който контролира плаването на кораба по Мисисипи. Луис подаде бележката на Пит с думите. Извинете, че пръв я прочетох, но в нея просто пише, че United States е минал под мостовете на реката и приближава търговското пристанище на Нью Орлианс, където щял да бъде закотвен като постоянно действащ, плаващ хотел с казино. Благодаря ви, капитане. Поредният изненадващ проект, обгърнат от пипалата на Киншан. Голям подвиг е било да плава по реката от залива, отбеляза Монтейн. То е все едно да искаш да пуснеш игла в купа сено, без да докосва сеното. Радвам се, че сте тук, генерале, каза Пит. Напоследък ме измъчват едни въпроси, на които само вие, като експерт по реките, можете да дадете отговори. С удоволствие ще се опитам. Стигнах до налудничавата теория,
че Кинчан е построил сунгари точно там, където е, защото възнамерява да разруши част от дигата и да отклони Мисисипи към Ачафалая, като по този начин направи пристанището най-голямото на Мексиканския залив. Би било преувеличено да се каже, че всички присъстващи в кают компанията приеха фантастичната теория на Пит, всички с изключение на генерал Монтейн. Той закима като професор, който е задал подвеждащ въпрос на студент и е получил правилния отговор. Може и да се изненадате, господин Пит, но и на мен ми се върти в главата подобна мисъл от 6 месеца насам. Да се отклони Мисисипи, вметна с предпазлив глас капитан Луис, за мнозина, включително и за мен, това звучи немислимо. Немислимо може би, но не и невъображаемо за човек, обсебен от дявола, като Кинчан. Сандакър гледаше замислен в далечината. Вие се натъквате на нещо съвсем рационално, което е било очевидно от първата копка на строежа на Сунгари. После всички погледи се обърнаха към генерал Монтейн, когато Харпър му зададе въпроса. Възможно ли е това, генерале? Армейският корпус се бори с природата от 150 години насам, за да й попречи да извърши същия катаклизъм, отвърна Монтейн. Всички ние живеем с кошмара на евентуално огромно наводнение, по-голямо от всички досега. Случи ли се това, река Ачафалая ще се превърне в главен приток на Мисисипи. И онази част на река Олтман, която по-настоящем тече от северната граница на Луизиана до залива, ще се превърне в затлачено устие. В древните времена това се е случвало, ще се случи и сега. Ако Мисисипи поиска да потече на запад, ние не можем да я спрем. И е въпрос на време това да стане. Да разбираме ли, че Мисисипи променя курса си на определени периоди? Попита Стюарт. Монтейн подпря брадичка върху бастуна си. Не може да се предвиди точност до час или година, но тя се е местила в една или друга посока из Луизиана 7 пъти през изминалите 6000 години. Ако не е била намесата на човека, и по-специално на армейския инженерен корпус, Мисисипи сега щеше да тече в долината на Ачафалая над потопените останки от Морган Сити към залива. Да предположим, че Кинчан разруши дигата и отвори широк разлив от Мисисипи към канала, който е прокопал в Ачафалая, изрази гласно мислите си Пит. Какъв ще е резултатът? С една дума, катастрофален, отвърна Монтейн. Тласкан от пролетното оттичане с скорост над 10 км в час, вихрещият се прилив с височина около 8-9 метра ще връхлети в загадъчния канал и ще нахлуе в долината. Животът на населението от 200 000 души, живеещи върху 3 милиона акра земя, ще бъде страшен. По-голямата част от мочурливата почва ще остане завинаги под водата. Водна стена ще помете цели градове и ще доведе до огромен брой човешки жертви. Стотици хиляди домашни и диви животни ще изчезнат, сякаш никога не са съществували. Развъдниците на стриди, омари и раци ще бъдат унищожени от внезапното намаляване на солеността, поради неконтролируемия приток на сладка вода. Алигаторите и водният свят ще загинат. Рисувате много мрачна картина, генерале, обади се Сандекър. Това е само жалка част от предвижданията, отвърна Монтейн. От икономическа страна, прииждането ще разруши сухопътни и железопътни мостове, които минават над долината, и ще затвори всички транспортни пътища от изток на запад. Електроцентрали и електропроводи ще бъдат подкопани или разрушени и ще прекъснат електроснабдяването на хиляди квадратни километри площ. Съдбата на Морган Сити ще бъде решена, той ще бъде заличен от лицето на земята. Да не говорим, че и междущатските газопроводи ще избухнат и ще лишат от природен газ всеки щат от Роуд-Айланд и Конектикът до двете Каролини и Флорида. Монтейн замълча за миг и продължи. Така Мисисипи ще остави непоправими щети. Батън Руж ще се превърне в призрачен град. Няма да има никакъв воден трафик. И искаме или не искаме, пътят на океанските товарни кораби ще бъде отклонен от Ню Орлианс към Сунгари. Огромните загуби в икономиката ще се измерват с десетки милиарди долари. Още малко и ще ме почне мигрената, смънка Джордино. По този повод, Монтейн погледна към капитан Луис, случайно да ви се намира бутилка уиски на борда за малко облегчение. Съжалявам, сър, отвърна Луис с леко поклащане на главата, но на борда на катерите на бреговата охрана не е разрешено да се държи алкохол. Е, отпитане глава не боли. Какво ще е сравнението между новата и старата река? Попита Пит генерала. По-настоящем ние владеем потока на река Мисисипи край контролното съоръжение на брега на Олд Ривър, разположено на 70 км от Батън Руж. Целта ни е да поддържаме разпределение на водата на Олд Ривър, като 30% от нея да се влива в Ачафалая и 70% в Мисисипи. Когато двете реки се съберат с пълния си потенциал, ще имаме една огромна река, течаща с невероятна скорост. Няма ли начин да се възстанови дигата, ако бъде разрушена част от нея? Поинтересува се Стюарт.
Монтейн се замисли за момент. Ако е подготвен както трябва, инженерният ни корпус може да извърши много неща. Но колкото по-дълго време ще е необходимо да монтираме съоръженията си на място, толкова по-дълго водната маса ще разширява пролома в дигата. Единственият ни изход е главният поток на Мисисипи да продължи по канала, докато дигата ерозира до толкова, че да приеме целият поток. Колко време според вас ще отнеме това? Трудно е да се каже. Може би 2 часа, може би 2 дни. А дали процесът ще се ускори, ако Киншан потопи шлепове диагонално на коритото й, за да отклони главния поток, попита Джордино. Монтейн пак се замисли, преди да отговори. Дори състав от шлепове, достатъчен да блокира цялата ширина на реката, да бъде потопен и разположен правилно, а това е доста трудна маневра дори за опитните лоцмани. Главното речно течение ще продължи да тече над шлеповете поради ниския им профил. Легнали на коритото, покривите на товарните им помещения пак ще останат на 9-10 метра под водата. Идеята за такъв вид отклоняващ бент няма да се окаже практична. Възможно ли е, попита капитан Луис, да започнете да се подготвяте с всички средства и да разположите хората и съоръженията си така, че да са в готовност да действат, когато Шан разруши дигата? Да, възможно е, отвърна Монтейн, само дето няма да излезе евтино на данъкоплатците. Но проблемът ми ще бъде, че не мога да издам заповед, базираща се единствено на предположения. Ние може и да подозираме Киншан в подобни намерения, но без да имаме неопровержими доказателства за тях, ръцете ми са вързани. Дами и господа, намеси се Пит. Мисля, че сме на път да изпаднем в положението след дъжд, качулка. Дърк е прав, подкрепи го Сандекър. Най-добре е да попречим на Киншан да извърши тази операция. Разумно предложение, съгласи се Монтейн. Аз ще направя първата крачка. Мой съкурсник от военната академия, генерал Оскар Олсън, командва националната гвардия в Луизиана. Ако му отправя лична молба, той с удоволствие ще изпрати контингент от войски в подкрепа на заместник шерифите. Първите, които пристигнат, трябва да се заемат с претърсването за експлозиви и с обезвредяването им, подметна Пит. Ще им е нужен и подводен резач, за да срежат желязната врата към тунела, който открихме с Пит, добави Джордино. Той минава под главния път и дигата е твърде вероятно именно там да са складирани взривните вещества. Ако Киншан иска да направи по-широк пролом, отбеляза Монтейн, сигурно е поставил допълнително взрив в страничните тунели, които се разклоняват на дължина най-малко 100 метра. Сигурен съм, че инженерите на Киншан са предвидили какво количество ще е необходимо, за да пробият гигантска дупка в дигата, каза Пит с мрачно изражение. Колко ще е хубаво да извием най-накрая врата на тоя китаец, въздъхна Сандекър. Сега остава да направим график, вметна Джордино. В този момент влезе отново лейтенант Стол и подаде на капитан Луис друго съобщение. Както четеше, капитанът присви очи, после ги отмести към Пит. Изглежда, че липсващите парченца от мозайката се намериха. Ако съобщението е пак за мен, обади се Пит, моля, прочетете го на глас. Луис кимна и започна да чете. До господин Дърк Пит от Нюмана борда на отворена двойна ъглова скоба Уихокън затворена двойна ъглова скоба. Уведомяваме ви, че бившият пътнически лайнер отворена двойна ъглова скоба United States затворена двойна ъглова скоба не спря в Нью Орлианс. Повтарям, не спря в Нью Орлианс. Пренебрегвайки напълно предвидените процедури по акостирането и церемониите по посрещането му, корабът продължи към Батън Руж. Капитанът отказа да отговаря на всички повиквания по радиото, Луис вдигна поглед. Как си обяснявате това? Киншан изобщо не е имал намерение да превръща United States в хотел и казино на Нью Орлианс, заяви Пит. Планът му е да го използва за отклоняващ бент. Разполагайки го диагонално на реката и отваряйки люковете му, за да го потопи, този огромен кораб ще блокира 90% от потока на Мисисипи и ще отклони огромно количество вода през взривената дига към Ачафалая. Невероятно находчиво, промълви Монтейн. Тогава няма начин да бъде овладяна пълната сила на прилива. Нищо на този свят няма да може да го спре. Вие познавате Мисисипи по-добре от всеки присъстващ тук, генерале, обърна се към него Сандекър. За колко време United States може да стигне до загадъчния канал под Батън Руж? Зависи. Той ще намалява скоростта си, за да маневрира с огромния си корпус по няколко остри завоя, но ще наваксва направите участъци между тях. От Нью Орлианс до загадъчния канал са около 100 мили. Тъй като корабът е празен, каза Пит, той плава високо, което увеличава потенциалната му скорост. С всичките си запалени котли корабът спокойно може да пори водата с близо 50 мили в час. И армия от ангели ще бъде безсилна да помогне на всеки шлеп или увеселително корабче, които попаднат в килватерната му струя, вметна Джордино.
Монтейн отговори на Сандекър. Може да стигне до канала за по-малко от 3 часа. Значи нямаме нито минута за губене, каза Луис с помръкнало лице. Трябва веднага да вдигнем на крак щатските служби за бедствия и аварии, за да започнат да евакуират жителите от долината на Ачафалая. Вече наближава 5:30, каза Сандекър, поглеждайки часовника си. До 8:30 тази вечер трябва да предотвратим задаващо се огромно бедствие. Той разтри очите си. Ако не успеем, ще загинат стотици, а може би и хиляди невинни хора и телата им ще бъдат отнесени в залива, без изобщо да бъдат намерени. След като съвещанието свърши и всички си тръгнаха, останаха само Пит и Джулия. Изглежда, че непрекъснато ще се сбогуваме, заговори тя, притиснала чело в гърдите на Пит. Лош навик, който трябва да нарушим, каза тихо Пит. Така да не ми се тръгва за Вашингтон с Питър, но комисар Манро ми нареди да се включа в оперативната група за подвеждането на Киншан под отговорност. Ти си важна личност за правителството. Моля те, гледай да се прибереш по-скоро, прошепна тя през потеклите й сълзи. Пит я притисна силно в прегръдките си. Можеш да се настаниш в хангара ми. С алармената ми система и телохранителите ти ще се чувстваш в безопасност, докато се върна. В насълзените й очи проблеснаха закачливи пламъчета. Може ли да покарам Дюзенбърга? Той се разсмя. Кога за последен път си карала кола с лост за скоростите? Нито веднъж, усмихна се тя. Всички коли, които съм имала, са били с автоматична скорост на кутия. Обещавам ти, че щом се върна, ще изкараме Дюзи и ще идем на пикник. Звучи чудесно. Той отстъпи крачка назад и я загледа с матово зелените си очи. И бъди добро момиче. После я целуна и двамата тръгнаха в различни посоки, без да се обръщат назад.